Отново първи в ефира ви казваме добро утро. С усмивка да започне денят ви, пожелавам ви глас Кристина Христова, както и Павлета Терезийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков. За мерките, икономически и здравни, свързани с COVID-19, ще говорим и днес. Тук ще бъде икономическия министър Лъчезар Борисов. Наш гост ще е и председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. А в нашата фейсбук страница ви питаме, трябва ли да отворят заведенията. Отговорите ви ще следим през цялото време на предаването и малко по-късно, разбира се, ще направим едно обобщение. Защото и тук ще бъде Емил Коларов от Сдружението на заведенията, които иска да отворят сега и веднага и не са се отказали от протест. Какво още сме ви приготвили в сряда сутрин, ще ви кажем след малко. Сега новините, с които започва днешния ден. Румене, здравей! Добро утро, Христи, и добро утро и на зрителите на БНТ. Очаквах първият ти въпрос да бъде към Павлета, но явно в случая реши, че аз мога да дам... Просто е зима, няма кой знае, надяваме се какви проблеми. Така ли? Зимна обстановка, зимна обстановка в страната. Всички сме свидетели, всички сме дошли тази сутрин рано на работа. Само да така, все пак за хората, на които им предстои да пътуват днес, да вметна, че прохода Троян-Кърнаре е затворен. А останалите проходи в страната са проходими при зимни условия. Отворен е прохода на Републиката, но сняг продължава да вали някои части на страната. Павлета ще даде повече подробности след малко. Няма да пропусна темата за коронавируса. 827 са новите заразени. Положителните са 5,3. Това показват направените 15 656 теста. От света интересен телефонен разговор между Джо Байден и Владимир Путин. Какво са си казали, т.е. за какво са говорили двамата, ще разберем след малко в емисията. За какво предполагаме, че ще са си говорили, най-точно казано. Така. Имаме добри информатори, така че знаем за какво са разговаряли. Да, добре. Няма ли да дадеш думата сега, Павлета, вече? Ето, да. Сега е Павлета. Павлета, здравей. Добро утро и от мен. Наистина след поредиците, така, доста топли дни в страната. От вчера зимата ни напомня за себе си с сняг и виелици. Обстановката днес. Постепенно валежите ще започнат да спират, с изключение на Североизточна България, където обстановката ще остане по-динамична. Ще има снеговалежи там. Малко по-късно вече и актуалната снежна покривка ще коментираме. Предупреждение от втора степен оранжев код за Източна България за снеговалежи. В централната част от страната пък е по-ниската степен жълт код, но подробности за времето веднага след първата новинарска емисия. А какво е спорта, Иво? В спорта ще си говорим за сняг, защото Алвар Попов направи едно невероятно представяне вчера. Това ще бъде акцента в спортните новини. Все пак голям успех за българските ски. Хубаво е да го коментираме, разбира се. Още повече, че не се случва чак толкова често, колкото ни се иска. Така започва деня днес. Останете с нас до 9. Сряда сутрин в денят започва. Зимата се завърна с пълна сила. Наживо, каква е обстановката в страната и има ли затворени пътища? Зрителски сигнал за поредно нерегламентирано сметище. Директно от Сандански. Кой ще изчисти буклука в квартал Изгрев? Получи ли бизнесът помощта от държавата за справяне с COVID-кризата? Гост – министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Защо ресторантьорите се разделиха след решението заведенията да отворят на 1 март? Извънредната епидемиологична обстановка остава до края на април. Необходимо ли е разхлабване на мерките? Коментар на председателя на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Деня започва от 6 до 9. С мен Христина Христова. Бъдете с нас. Първи сме. Разбира се, и днес COVID-19 ще бъде акцент и особено мерките, свързани с неразпространението на вируса. Извънредната епидемична обстановка се удължава до 30 април. Това реши вчера кабинетът на извънредно заседание. Премиерът разпореди на министъра на здравеопазването да изготви заповед, която ясно да бъдат разписани сроковете за поетапно разхлабване на мерките. Такава заповед малко по-късно през деня се появи. И отново ви напомням, че на нашата фейсбук страница днес ви питаме, трябва ли заведенията да отворят врати както искат. Гласувайте, малко по-късно ще погледнем и към вашите мнения. Вижте сега обобщението от вчера.
С разплатените вече мерки по линия на Социалното министерство, възлизащи на около 1 милиард лева, са запазени 300 хиляди работни места и е предотвратен рискът от двойно нарастване на безработицата в страната, съобщиха от кабинета. В резултат в края на миналата година тя е достигнала най-ниската си стойност след края на извънредното положение през май, а и до момента продължава да бъде под 7%. Регистрираните безработни са 229, 554 човека. От началото на извънредното положение Ангелов до момента на работа са постъпили 220 655 човека. Премиерът поиска до 31 януари да бъдат разплатени всички дължими до момента средства по различните мерки. По линия на Икономическото министерство до бизнеса са стигнали вече 550 милиона лева, а за още 440 милиона разплащането тече. Това прави 990 милиона, близо милиард. Е отишъл в бизнеса за тези, които казват, че държавата нищо не е направила за тях. Обещахме на бизнеса, че и резервните списъци ще бъдат разплатени. В момента тече разплащането, като 3354 компании ще получат около 26 милиона лева. Близо 234 милиона безвъзмездна помощ ще има и за средните предприятия. Вицепремиерът Тончев изтъкна, че това са мерки, които имат за цел да съхранят работниците и предприятията. Само по мярката 60 на 40 са запазени 250 хиляди работни места. Тоест, ако мярката не беше приложена, безработицата щеше да е значително почти два пъти по-висока. Дончев обясни още, че всички сектори са приоритетни и ако някъде се налагат ограничения, това е единствено за да се опазят здравето и живота на хората. И затова сега, когато имаме най-добрите параметри в Европа, най-добрите параметри по брой заразени, починали и излекувани, вместо да се радваме на тези успехи, ние си справяме пред протест във време, в което цяла Европа въвежда и вечерен час включително. Затова и премиерът разпореди на здравния министър да се срещне с представителите на заведенията и да обсъдят възможните решения за бранша. И истински искаме и разбираме, че когато в хотелите работят ресторантите, а през улицата от другата страна не работи ресторанта, това създава напрежение. Безспорно създава напрежение. Решението за хотелските ресторанти е било компромисно заради туризма в курортите, обясни Борисов, но препоръча на министър Ангелов да коригира заповедта си с конкретни дати за разхлабване на мерките. Един от вариантите е заведенията да отворят още в началото на февруари при 50% капацитет и с работно време до 22:30, като в този случай рискът е при влошаване на епидемичната обстановка отново да затворят. Другият вариант е да отворят от 1 март, като до тогава ще бъдат подкрепени финансово. Премиерът остави на здравния министър да реши дали на 50 или на 90% капацитет да се отворят театри и кина. А на образователния препоръча да се срещне с ректорите на университетите, за да бъде осигурено 40% присъствено обучение там, където онлайн е невъзможно. Част от заведенията отварят на 1 март, други излизат на протест днес. Договореност с здравния министър постигна част от бранша. Това са членовете на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Други, обединени от Българската асоциация на заведенията, не са съгласни. А двете гледни точки ще имаме и днес в нашето студио. Ние казахме, ние трябва да излезем с новина. И ето я новината. Ресторантите в страната отварят от 1 март. А може би отваряне на нощните барове на 14 март. Това, което каза министър. От Българската асоциация на заведенията се разграничават от тази новина и настояват. Искаме да работят дневните заведения и ресторантите от 1 февруари, а нашите колеги от нощните от 1 март. Решението за отваряне на ресторантите от 1 март Алибегов определи като нелогично. Няма как да обясниме нито на членовете си, нито на служителите, защо един хотел може да работи с ресторанта си, а заведението пред хотела няма право да работи. Това е абсолютно неприемливо за нас. На срещата днес от Хотелиерската и ресторантьорска асоциация са поискали компенсации като тези в Европа. Искаме да имаме предвидимост. Предвидимост да се каже, ще ви затворим на тази дата, ще получите тези и тези пари до края на този месец. Той се ангажира да каже, че до края на януари ще бъдат изплатени абсолютно всички помощи и компенсация на абсолютно всички заведения. На протеста утре от Асоциацията на заведенията отново ще настояват за отваряне на ресторантите месец по-рано, на 1 февруари, а нощните заведения на 1 март. Ако не бъдат одобрени исканията им, те ще отворят без разрешение в знак на протест и отново ще поискат оставката на здравния министър.
Виждам, че започнахте вече да гласувате на нашата Facebook страница. Вижте въпроса, според вас трябва ли да се отворят заведенията? Гласувайте, ще прочетем малко по-късно и вашите коментари по тази тема. И време е да погледнем и какво мисли опозицията. Според БСП, правителството задълбочава социално-икономическата криза, предизвикана от коронавируса, вместо да я решава. Социалистите имат две конкретни предложения, които според тях ще помогнат на бизнеса и хората. Корнелия Нинова алармира, че на много фирми оборотите са намалели наполовина, други направо фалират. А всичко това води до нарастване на безработицата. Напомни, че БСП имат план за промени в икономиката и управлението на страната. Сега обаче предлагат на управляващите две мерки, които според тях трябва да се приложат спешно. Едната е да се вземе решение на държавно ниво. Фирмите да не плащат данък сгради и такса смет за този период. Те не работят, те са затворили. Не произвеждат смет, но имат продължаващи задължения да го плащат. Второто предложение е свързано с българското производство на храни, като млечни продукти, месо и консерви. Посочи, че тези фирми вече не изкупуват продукция от земеделските производители, защото складовете им са пълни със стока, а това е удар за селското стопанство. Затова от БСП настояват. Да се отвори държавния резерв. Да се освободят стоки от резерва за пазара. Те ще бъдат на по-ниски цени, защото резерва не работи на печалба и не прави търговия. И резерва да се зареди отново, като се изкупят от българските производители готовите продукти. Така според социалистите ще се помогне на българското производство. Новите генетични линии на коронавируса тревожат учените. Има предположение, че британската мутация може да е по-смъртоносна. На този фон се заражат и съмнения, че бразилският и африканският вариант може да са по-заразни от британския. У нас изследванията за наличие на новите мутации се правят в една лаборатория. В нея обаче може да се следват по 48 проби седмично. Вирусолози от Националния център по заразни и паразитни болести продължават да търсят британския, бразилския и африканския вариант на COVID-19 у нас. За всяка проба получаваме по 30 000 такива букви. Всяка една буква приравняваме към световната база данни, в която има всички генетични линии до момента доказани и сравняваме всъщност нашите секвенции с световно откритите. Изследването отнема около седмица. За момента у нас е открит само британският вариант. Има съмнение, че освен по-заразен, той е и по-смъртоносен. Ако преди са умирали 10 човека, сега ако същите 10 човека са инфектирани с този там, ще бъдат 13 смъртните случаи. Дали теорията на британските учени е вярна, предстои да бъде доказано. Африканският вариант вече е засечен в над 20 държави, а бразилският в 7, стъпил е и в Европа. Счита се, че те са по-опасни, африкански и бразилски, отколкото британски. По-заразни са, но още нямаме официална информация дали са по-смъртоносни. Вирусолозите очакват подкрепа от Здравното министерство, за да могат да изследват повече проби за новите варианти на коронавируса. Една машина, която също трябва да купим. Тя ще ни позволи по-голям брой проби да бъдат пускани наведнъж. Масово вакциниране може да предотврати по-сериозно разпространение на новите варианти, казват експерти. От Заболекарския съюз отчитат, половината от желаещите стоматолози вече са вакцинирани. С доставката на новите ваксини се възобнови процеса на вакцинация и надявам се, че първа фаза ще приключи към края на този месец, началото на следващия месец. Около 10% от фармацевтите у нас са заявили желание да се вакцинират. Все още ми се иска да има повече информация за ваксината. Все още няма достатъчно данни за колко време създава имунитет, каква е безопасността и затова съм на изчакване. За последното денонощи у нас са вакцинирани около 650 души. У нас предстоят избори. Много са неизвестните за сега за гласуването с подвижни урни на карантинирани и болни от COVID-19, което тревожи част от членовете на секционните комисии. До сега с подвижни избирателни урни можеха да гласуват хора с трайни увреждания. Броят на този вид секции беше средно между 250 и 350. Станка Маринова вече е била член на подвижна избирателна секция в Шумен. На предстоящите избори също иска да бъде в състава й. Надява се, че членовете на комисиите ще бъдат вакцинирани. Не се притеснявам, понеже ходим с маски, с шлемови. Работя на такова място, където
се срещам с много хора. Смятам, нали, че е хубаво да бъдат всички вакцинирани, понеже и аз ще го направя това нещо. С подвижни урни обаче сега ще гласуват и хората под карантина. Очакваме предписанията, протокола на министъра на здравеопазването относно стъпките и мерките при произвеждане на парламентарните избори. За да се открие подвижна секция, е необходимо поне 10 души от дадена община предварително да са заявили това. До сега не е имало проблеми с организацията на този вод, казват от ЦИК. Крайният срок, в който те трябва да бъдат назначени, тези секционни комисии, 10 дена преди изборния ден, в случая 24 март тази година. Колко ще са подвижните урни на тези избори е много трудно да се предвиди, защото всичко зависи от епидемичната обстановка. А това създава известно напрежение сред изборната администрация. Правилата за гласуване с подвижна урна на карантинирани и болни от COVID-19 ще бъдат изработени от ЦИК, но по-късно. Това ще стане след като окончателно бъдат приети промените в закона за извънредното положение, което се очаква да бъде още тази седмица. От ЦИК уверяват, че ще подготвят правилата, като се съобразят както с законовите промени, така и с здравния протокол на министъра. Над 5500 тона едрогабаритни и електрически отпадъци са извозени през миналата година само в столичната община. В по-малките общини обаче все още няма система, по която регламентирано да се извозват такива отпадъци. Вижте. В община Стамболийски живеят малко над 23 000 души. Ако някой от тях реши да изхвърли развалената си кухненска печка или счупен диван обаче, не може да разчита, че той ще бъде извозен. Ако намерите голям диван или някакъв стар електрически уред, какво го прави? Не го взимам, но оставаме го. Това е голям, как не мога дигаме. И ако ми трябва, си викам контейнер от БКС-то, няма проблеми. За един диван не са вика контейнер. Аз ще го изгоря, кое е такова. Единственият вариант за регламентирано изхвърляне на електрически и едрогабаритни отпадъци в малката община се оказва платен. Да извикаш контейнер от Общинското дружество по чистота БКС струва 50 лева първоначална такса, а окончателната зависи от количеството изхвърлен боклук. В по-големите градове в България обаче вече има разработена система за безплатно извозване. Такъв е примерът и от София. Има графици за събирането и в 7-дневен срок, съгласно графика, от подаване на заявката, организацията по оползотворяване събира от посочения адрес. Наетите от общината фирми за почистване събират и едрогабаритните отпадъци до контейнерите. Подобна е системата и в Германия. За малките електроуреди в Германия има специални контейнери. Всички електроуреди могат да бъдат занесени на специални места за рециклиране. Вариантът е и те да бъдат взети от вкъщи. Мисля, че перална машина беше, която изхвърлях и обаждаш се предварително. Ми се оговаряте за дата и така, добре е всичко. Без проблем. В България навлиза и практиката големите магазини за електроуреди да приемат стара техника и срещу нея да дават отстъпка за новата. Това обаче за сега се прави само кампанийно. А Република Сейшели се оказа първата държава в света, която официално обяви, че отваря границите си за вакцинирани туристи. Властите на островната страна поканиха чуждите туристи, които са си поставили ваксина, да посетят курортите от средата на март. Пандемията не убива желанието да се пътува, макар това да е трудно. Парадоксално най-достъпни стават най-екзотичните места, като танзанийски остров Занзибар. От пристигащите там не се изисква отрицателен тест за коронавируса. И докато в Танзания са регистрирани 509 случая, на горещия остров с ослепително бели плажове и изумрудено море няма следи от зараза. Неудобство е само карантината при завръщането у дома. Отрицателният тест вече не е единственият сертификат за пътуване. Този месец островната държава Сейшели стана първата в света, която обяви, че приема вакцинирани туристи. Условието е да докажат, че са получили втората доза от ваксината преди поне две седмици. Правителството няма друг избор, освен да отвори границите. Ние зависим от туризма. Това е основната ни индустрия. Трябва обаче да контролираме ситуацията.
Това е и първата африканска страна, предприела масово вакциниране. Целта е до 3 месеца то да обхване 70% от населението. Почистваме, спазваме хигиена. Клиентите трябва да знаят, че макар да са инжектирани, ние вземаме мерки. На Сейшелите се допускат и невакцинирани туристи с отрицателен PCR тест за коронавируса от редица държави, сред които европейски. В Европа, с идването на ваксините, се увеличават вакцинираните летовници. В Австрия това са хора над 50 години, които вече не се боят да пътуват. На Стария континент има и промени в ограниченията. За допускане в Норвегия има алтернатива на отрицателния резултат от PCR тест. Там вече приемат и пътници, които докажат с медицински документи, че в последните 6 месеца са преболедували COVID-19. Така стоят нещата на Сейшелите, а у нас продължава дебатите относно това трябва ли да отпаднат някои от ограничителните мерки или не трябват. Това ви питаме и на нашата Facebook страница. Трябва ли да отворят заведенията на 1 март? Има време все още да гласувате, напишете и какво мислите по тази тема. Татьяна Панайотова смята, че трябва по-рано от 1 март да отворят. И на Андреева, да, трябва да отворят. Който го е страх, може да не ходи. Да не забравяме, че 50-60% от хората го изкараха вируса. Галя Петкова, да, трябва да отворят. Много се отчуждиха хората. Мишо Кирилов смята, че заразата ще се разпространява с бързи темпове и може да има и трета вълна. И така, още очакваме да ни пишете. След малко отново ще погледнем към вашите коментари в обзора, който ще направим на социалните мрежи. Но преди това, кратко прекъсване за реклама. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах и преди минутка, ще направим обзора на социалните мрежи. А на нашата Facebook страница, освен на другите теми в предаването, които може да коментирате и да задавате въпроси, разбира се, към гостите в днешният ни ефир. Лъчезар Борисов, министър на икономиката, например, ще бъде тук. Но и него ще попитаме. Трябва ли да отварят заведенията на 1 март? Очакваме вашите коментари и гласувания. До момента, ето така стоят нещата. В общи линии 43% от гласувалите, можем да кажем на нашата анкета, смятат, че трябва на 1 март. 25% смятат, че не трябва да отварят на 1 март заведенията. Та всички за и против ще обсъждаме и днес с различни гледни точки, както на правителството, така и на бранша. Аз бих контрирал по принцип, хората може да са харесали публикацията просто. Не, ние сме казали как да се гласува и моето погледни с палец или с навъсеното човече, така че има защо така да се отговаря. Или ето и някои от коментарите. Йовка Иванова. Да, трябва да работят при спазване на всички епидемиологични мерки. Елица Георгиева. Да, но преди 1 март при стриктно спазване правилата за дистанция и дезинфекция. Който иска, ще ги посещава. Аз задавам обаче въпроса. Ако се отварят на 1 март и до тогава има покачване на броя, то това е подвеждаща информация. Ако днес решаваме на 1 март да ги отворим. Тъй като не знам как ще е ситуацията на 1 март. Може да има нов щам, примерно. Трудно се правят прогнози при всички положения. Факт. Така или иначе бизнесът иска да има предвидимост и това е напълно нормално. Още повече, че техният аргумент знаем, след като има друго отхлабване на мерки, защо не и ние. Но, както казах, продължавайте да ни пишете. Валя Башлиева, да, разбира се, защо да не работят, пише Кристина Табакова. След като в хотелите, в ресторантите, в тези хотели е пълно, що за двоен аршин, ето за това мнение става дума. Или да работи всичко, или не. Така че и после отново ще погледнем към тази анкета. Още повече, че в нашото студио ще имаме различните гледни точки. Между другото, самия бранш се раздели вчера. Едните казаха да, добре на 1 март, споразумяха се с здравния министър. А другите казаха, ние изобщо няма да даже да присъстваме на тази среща. И не присъстваха. Искаме веднага. Днес се готвят протест, знаете, и за това протестно отваряне на всички заведения. Днес ако отворят всички заведения, вие ще отидете ли на заведение? Ти ще отидеш ли? Аз не. Утре имам предаване рано сутринта. Той ни е. Аз също не. Също мисля на първо време. Аз няма да съм пас. В интерес на истината. Който иска, може да ходи където си пожелая.
и да прави каквото си иска. В крайна сметка, тези хора, които са замесени в това да бъдат сервитьори, бармани и така нататък, и те се притесняват за своето здраве, но в крайна сметка трябва да си изкарват парите и да имат някакво препитание за техните семейства. Да, икономическата гледна точка е тази. Още мнения малко по-късно в нашето предаване. Гласувайте, пишете ни, има време за това. Нека сега обаче вече да погледнем и към другите сюжети от социалните мрежи, които също да коментираме. От Пловдив. Да, в групата Забелязано в Пловдив, район Северен, улица Димитър Стамболов, зад голяма верига за хранителни продукти. Поредното незаконно сметище, на което сме свидетели. Явно тук хората са свикнали да се изхвърлят. Или не знам хората, или по-скоро вижда се, че тук има масово струпване на такива пластмасови изделия, които явно някой е предпочел да ги изхвърли тук, отколкото да стигне до близкото, така, близкия контейнер. Не виждаме такъв. Но те, вероятно, явно са изхвърлени, тук... изхвърлени и вече с времето са се натрупали, но определено да. Хората те нямат къде да появят сами тук... тези боклуци. Тук има необитаеми някакви такива постройки, които, нали, са предпоставка обикновено, знаете кога. Въпреки, че виждам някакъв склад ли е това нещо оградено, но са си го припознали това място за боклуци и така. И си изхвърлят. Между това е сигнал на Здравко Дошков, държа да отбележа, в групата Забелязано в Пловдив. Много наши зрители, тъй като почти всеки ден коментираме подобни сюжети, ни пишат с такива сигнали. Ние ги призоваваме, естествено, освен към нас, да пишат и към отговорните институции. Но малко по-късно ще имаме отново репортаж и тема, свързана с това от Сандански, откъде се появили там незаконни сметища. То изобщо не са сметища, нали? В град, в който би трябвало да има депо. Ще видим как стоят нещата. Така че малко по-късно и тази тема. Във Варна. Струва ми се, че това вече сме го коментирали. Това парк ли или градивна или тревна площ. Може би защото продължава коментарите на тази тема. Тя винаги наистина е отворена, защото в крайна сметка и онзи ден ние се коментирахме с вас. Трудно е да се каже това паркинг ли или не. Или виждате обаче колко са вече коментарите под тази публикация. Наистина много и большинството са именно на това мнение. Ако има къде да се паркира, може би тези хора няма да спрат там. Друг е въпросът, че не прилича много на градинка, както си казахме и онзи ден. Това със сигурност са хора, които живеят някъде в отсрещната кооперация. Българин обича да си спре пред входа, ако може пред къщата. В къщата, вътре. Да. Ако диван, може вътре, до дивана. Да. Особено сега в зимната обстановка е хубаво да си съвсем наблизо. Да, може би пролетта и лятото, все пак ще има и... Може би... Също казвам. Да, снимката е преди да падне снега. Да. Някой ден може би няма да изглежда така. Добре. Хайде да видим обаче вече като се говорим за зимата и как стоят нещата. Почти. От преди 12 часа е този клип на Тончо Кътчев от Люлин. Пускаме. Може би трябва обаче да спрем звука, както той сам предупреждава. А, добре, няма да го спирам. Да. Така. Ами... След това ще е интересно как ще си заварят автомобилите тези паркирали ги там шофьори. За фон Били Айдъл, ако не се лъжи, беше това. Аз се надявам да няма камъни в този участък, който минава снегорината, тъй като ще нанесе щети на колите. Не случайно избрана песента Speed, предполагам, да. Това е препратка към бързото преминаване на снегорините. Само да не скочи Киано Ривз от някъде с онзи автобус. Не, наистина може да... Освен неприятно усещане, след като излезеш и виж автомобил си в такова състояние, може да има и щета върху тях. Така че... Да бъдат по-внимателни. Навсякъде има паркирали автомобили и не могат да изчезнат изведнъж. Той има и пешеходци по принцип в този участък. Има и пешеходци, да. Представете се да видите в този момент. Даже човек, който е снимал, не знам как се опазил, дали се опазил изобщо. Ситуацията в Люлин. Очакваме и днешни такива снимки. То може да не е само в Люлин, реално. Едва ли е само в Люлин, да, разбира се. Подобно чистене. Нещо по-красиво ли сега? Нещо по темата бих казала. Зимата. Подбрала съм тези снимки от Фейсбук страницата на Националния институт по метеорология и хидрология като обобщение, защото наистина в социалните мрежи, ето видяхме от всякакъв ъгъл снежната обстановка.
И към конкретните данни в момента за изминалата нощ, каква е ситуацията с снежната покривка? Най-дебело е в Хасково и Разград 22 см, в София е 17, в Драгоман 19 см, а в Русе и Враца 15 см. Към 5 часа тази сутрин в почти цялата страна продължаваше да вали сняг, както и в момента, с изключение на Ахтопол, т.е. най-южната част на нашето Черноморие, където вали дъжд, но очакванията са и там да го обърне в близките часове на сняг. В Западна и Централна България тази сутрин снега е по-скоро слаб, докато на изток, особено в Хасково, например, валежа си остава интензивен и към този час. А прогнозата за днешния ден е постепенно валежите да започнат така да отслабват и да спират, като дори към момента има места в Западна България, където вече е спряло да вали, например, в северозападните райони, Видин, Лом, също така и в Сандански към момента не вали сняг. Но в Североизточна България валежите продължават и през днешния ден, дори и през предстоящата нощ, но прогнозата за утре е вече навсякъде в страната да спре да вали сняг, облачността да се разкъса и да намалее. Друго важно, което искам да обърна внимание, е за вятъра, защото предупреждавахме за снегонавявания в резултат на по-силен вятър. Като цяло по Черноморието и в Сливен тази нощ е бил най-силен вятър с пориви в Сливен и до 28 метра в секунда. По Черноморието поривите са между 16 и 20 метра в секунда. Това, което може да кажем, е, че в София поне на мен това, което ми направи впечатление, са почистени улиците. Да. Как стоят нещата по магистралите, ще погледнем малко по-късно също в предаването на магистрала Струма. Ще бъде наш репортер по проходите Хаим Боаси Шипка, ще видим ситуацията. Не знам на вас какво ви направи. Централните улици. Да, какво ви направи впечатление вие, когато останахте и пътувахте до телевизията? Аз тази сутрин беше почистена до асфалт. Ситняково също беше почистен. Да, също мисля, че големите пътни артерии бяха абсолютно до асфалт, поне аз също нямах проблем. Поне малките обаче квартални улички, сигурно. Не, защото хората ще контрират, че не е почистено в кварталите. Да, така е. Малките улички, предполагам, че днеска през деня по-късно ще бъдат почистени. Така е. Да. Ами Ботевградско шосе беше в добро състояние и булевард Мадрид също. Да продължим нататък. Продължаваме на тема време. Този път в Испания, Палма де Майорка. Там също буря, но от дъжд. Проливни интензивни валежи, силен вятър. Виждате какви са щетите, които е нанесло лошото време. Това е след като земетресение, нещо такова се случва. В района на Пиренеите и днес температурите ще бъдат по-високи от обичайните за този период от годината и ще има валежи, но там ще са от дъжд. И след като видяхме тази част на Испания с дъжда, сега ще минем и на още нещо от Испания, но Южна Испания и планината Сиера Невада, който всъщност тази планинска верига в Южна Испания, там се намира и най-южният ски център в Европа и е известен с най-големия си брой слънчеви дни в годината. Но тук виждаме в момента, че в резултат на леден дъжд всичките съоръженията са обледенени и то доста страшно изглежда. Тази ледена картина. Не препоръчваме да карат ски. Ми към този момент, очевидно... Те не могат и да се качат до пистите, като гледам. Ще мине време, докато се разтопи отново и тръгне лифта със сигурност. Видяхме още зимни пейзажи. Напълно нормално. Някои от тях плашещи, други красиви. Социалните мрежи сигурно ще бъдат засипани от снежни снимки, така че снежни и ледени. Да. Непълно нормално. Добре. Има ли нещо друго обаче извън темата за снега? Да, разбира се. Ще потанцуваме с куче или? Да, с това куче вчера ми хареса. Не знам дали друг път не сме го пускали, което прави гимнастика. Доберман е породата в групата Приятели на Доберман, ако не се лъжа. Доста стриктно изпълнява така упражненията. Знаете, Доберман е едно от кучетата, които се използват от полицията в Великобритания. А за фон на песен на великия руски бард Висоцки, който преди два дни чествахме 83 години от неговото рождение, с неговата емблематична песен Сутрешна гимнастика. Да, доста добро. Но Доберманът се справя много добре.
Ако изгледаме... Виждаме и този, който той гледа също колко е изпълнителен, така че... Тук съчетах освен гимнастиката и честването на Владимир Висоцки, който между другото през 75-та година посещава и България. Това е един от така недолюбваните от съветската власт актьори. Водят го за актьор, но той освен и актьор е и певец. Има над 1100 песни. Може да ми спреш някоя. И обикновено засяга неудобните за властта теми и затова е недолюбван по времето на съветския режим. Аз съм сигурен, че той знае не една и две песни на Висоцки, обаче ще ти вземе много от времето на спортните новини, затова няма да продължаваме повече. Частично намоление. На котето. Това мисля, че пак беше в някаква група забелязано в Пловдив ли къде, но котката, да, която според коментара на Анна Петкова, да, котка, която ще живее в магазин за дамска мода. В Бургас. Може би котката и женска, според мен, ценител на дамската мода. Да, има вкус. Има вкус, определено, да. Може да и го признаем. Сигурен съм, че тук, между другото, нежната част в студиото обърна внимание веднага на чантата. Ние двамата с теб. На дезинфектанта аз обърнах внимание. Между другото, имаше дезинфектант. Но гарантирам, че те двете са обърнали внимание на чантата. Ата там било. Ние видяхме червената чанта, която е много симпатична. Много хубава, да. Добре. На заден фон също има чанти. Това е симпатичен начин за презентация на витрината. Определено иновативен. Да. С... И да кажат, моловете се отварят. Нали, заповядайте вече. Те казаха вече. Размечтаха се. Видяха се. На колко часа, между другото, ще работят молове? После ще ти кажа. А това, Хриси, е поздрав към тебе, тъй като преди няколко дни помня какво беше твоето изражение на лицето, когато видя една мишка. Женски отбор по парашутизъм, след като видях хлебарка в самолета. Между така реагира хлебарка, като видиш, искам да кажа. Така че да. Да, така бих реагирала при хлебарки и мишки, това е факт. Ама не съм единствена, очевидно. Да скочат с парашут, но виж една хлебарка. Представям се, като кацат с парашута да видят хлебарка долу, няма да кацат сигурно, ще излетят нагоре. Аз така може да се науча да се катеря по въже, както се казва, някой ден. Добре. Хайде да видим и Григорий Димитров. Това видео беше публикувано в виждате коя страница на Australian Open, с което така се отбелязаха дните до началото на турнира. Той започва на 8 февруари. Иначе това са кадри от матча между Рафаел Надал и Григорий Димитров от 2017, онзи страхотен финал, който... полуфинал. За съжаление на Григор не беше финал, полуфинал. И то отпадна в тази фаза на турнира. Да се надяваме, че тази година ще има по-успешна кампания в този турнир за него. Каза, че е подготвен. Чухме го онзи ден. Всъщност онзи ден беше, вече забравям. Той говори, че е готов за сезона. С нов треньор ще се готви тази кампания. Така напълно зареден и от, може би, половинката си. Не знам, но... Положителна енергия. А тя също тренира с него. Видяхме и това. Поддържа го във форма, така че... Ще се справи добре. Да се надяваме, че ще успее да преодолее няколко кръга. Иначе това пък е актуалното състояние на кортовете на Уимбълдън. Понеже си говорихме много за сняг, според мен и тук има немалко сняг. Доста красив кадър. Ще трябва да се почисти, да. Ами може да помогнете. Имаме си достатъчно. Стрите, за това ли се забавихте с Павлета? Ами наложи се да разчистваме автомобилите. Но това мисля, че не е само... Когато се справяме сами, така е. Да. Ето един малък последовател на Григор Димитров. В кръга на шегата, нали? Но пък защото не е българче. Но може да му е фен. Знае ли човек? Имитира тук движенията. Защо се подигра така с детето? Трябва да му пуснат в реална ситуация, не забавен каданс. Ами аз много пъти съм гледал, между другото, как не само деца, но и по-възрастни хора играят на тази игра на своите конзоли. И спускат джойстика, с който се играе на тенис и телевизора е потърпежа случай. Но детето се справя доста добре, поне с имитацията на движенията на големите тенисисти. Иначе, понеже си говорихме, че Владимир Кличко не става за... Да, няма да е следващия Пикасо. Да. Поне за рибар може и да стане. Освен за боксьор. Виждате, той е написал минус 20 градуса. Има си достатъчно свободно време, очевидно, за всякакви забавления и хобита. Има там някакви рибки и горките.
за да се не докаже. Не знам къде е това. Може да е на Долни Богров. Като гледам рибките, какви са? Нищо чудно. Пишете ни от Долни Богров, там ли е Кличко или не. Добре, толкова от социалните мрежи и сюжетите днес. Дано сме ви и усмихнали. Здравейте отново, уважаеми зрители. Акцент в днешното предаване са икономическите мерки, които предприема правителството за справяне с коронакризата. Питаме ви на нашата фейсбук страница, трябва ли да отворят заведенията на 1 март. Моля ви, гласувайте, важни са ни вашите мнения, защото след малко предстои именно един такъв разговор. Всички за и против това отваряне, кога трябва да се случи то, дали на 1 март, както вчера част от бранша се споразумя, или веднага. Знаете, за днес е планиран и протест. Дали той и как ще се състои. Ще говорим малко по-късно в предаването. И още нещо, което ни изпратихте като зрителски сигнал и което малко по-късно в предаването също ще видите като репортерска проверка. Ситуация от Сандански, незаконни сметища в града. Ето виждате за какво става дума, нещо, което за съжаление е честа гледка не само в Сандански. Поглед от птичи поглед, как в по улици и дерета се разнасят буквално буклуци и наистина са се образували не едно или две сметища, които естествено са незаконни. Кой, защо и как изхвърлят там буклука си? Малко по-късно ще отговорим на този въпрос. Сигнал дойде от Атанасов, така че благодарим на господин Атанасов. Очаквайте и тази тема малко по-късно. А сега към още нещо като зрителски сигнал и репортаж по темата от Варна. Огромно количество битови отпадъци затлачи устието на река Камчия. Заради пълноводнието си след дъждовете реката събира отпадъци от микросметищата по пътя си и ги носи към морето. Проблемът се повтаря всяка година, а община Врен е принудена да дава 1000 левове, за да изчисти устието. Вижте. Марияна Маринова живее близо до река Камчия и често се разхожда там със семейството си. След последните дъждове, жената се натъква на грозна гледка. В последните две седмици реката проби към морето и довлече множество буклук, битови отпадъци, дървета, които морето поглъща и след това изхвърля на пясъка в по-нататъка по плажа. Устието на Камчия изглежда така всяка година по същото време, въпреки че и доброволци се включват в почистването на природата. В пролетните месеци, в началото на лятото, има доброволчески акции на младежите от Ротаракт Варна, които почистват плажната ивица и малко след това положението е същото. Марияна Маринова сигнализира за проблема община Аврен през 2020 година. При последното замърсяване от тази година също алармира властите. Оттам отговарят, че ще пратят експерти, които да проверят на място. Ще предприемем необходимите мерки, които общо взето с наши средства всяка година правим, за да бъде самото крайбрежно устие чисто. 1000 левове дава общината всяка година, за да чисти устието от битовите отпадъци. Всяка година имаме различни разходи, но никога не са намалявали точно заради недобросъвестността на хората, които ги правят тези неща. Човек, който е способен да си изхвърли туалетната чиния в реката или бойлера или дивана, това не е нормално. Същото е с лятото, с къмпингуването, остават купища буклуци и ние всичко това го чистим. За почистването на замърсяванията са нужни дни и специализирана техника, което допълнително оскъпява процеса. Ако има замърсяване на речните води, почистването се осложнява още повече, казват от община Аврен. И към обстановката в страната, защото вече втори ден навъжат предупредителните кодове за валежи от сняг и дъжд в цялата страна. Каква е пътната обстановка в София област? Ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро от автомагистрала Тракия. Както можете да видите, Струма, извинете. Както можете да видите, продължава да вали сняг, но все пак магистрала Струма е почистена.
Повече ще разберем каква е обстановката в, в София област от инженер Румен Сачански, директор на областно пътно управление София. Добро утро! Добро утро! Ами, през изминалото денонощие на територията на Софийска област са работили 189 машини, като по-обилен е снеговалежа в района на прохода Витиня и Искърското дефиле. Затова там сме въвели ограничения за тежкото движение. Над 12 тона автомобилите са спрени и изчакват на место, докато обстановката стане по-нормална за тяхното придвижване. Предполагам, че преди обяд при всички положения ние ще пуснем тежкото движение и в тези участъци посока Враца и посока Варна. Снежната покривка на територията на областта е някъде между 10 и 30 см, като, както казах, вече по-обилен е снеговалежа в района на Витиня и други затворени участъци нямаме от републиканските пътища. В момента вече се обработва и третокласната пътна мрежа до малките населени места, така че мисля, че сутринта ще започне нормално за цялата област. Има ли някъде затворени проходи и пътища? Ами нямаме за сега. Прохода Петро Хан е проходим, разбира се, при зимни условия. Призовавам водачите да тръгват на път подготвени, с зимни гуми, с пълни резервари, тъй като обстановката е зимна. Има закъсали автомобили понякога, които възпрепятстват почистването и движението на другите автомобили, така че призовавам водачите да са подготвени за пътуване при зимни условия. Има ли сте сигнали до сега в момента някой автомобил да е закъсал по време на път? Ами да, има закъсали тирове в момента на Витиня, ги изтеглят колегите и след като бъде освободено платното, ще пуснем движението през прохода Витиня. По стария път там се движат тежките камиони. Каква е ситуацията на входа на Хемус, на Тракия? Ами на Тракия също имаше снеговалеж през нощта, но колегите се справиха, не сме ограничавали тежкото движение. А на Хемус проблема е, както ви казах, на Витиня. Там снеговалежа е по-обилен и затова сме спрели тежкото движение посока Варна на Жерково, а посока София на Ботевград. Кога се очаква да бъде отворено движение? Ами, мисля, че преди обяд трябва да сме се справили. Като казвам преди обяд, имам предвид 9-10 часа вече трябва да е нормализирано движението, тъй като и снеговалежа очакваме да понамалее. Както виждате, и тук вече понамалява снега. Така че предполагам, че до 2 часа ще бъде решен проблем. Къде могат хората да следят за пътната обстановка? На сайта на АПИ. Там са посочени и телефоните, на които могат да сигнализират, да свържат с координационния център и да им дадат информация за цялата страна, каква е обстановката. Благодаря ви. Както разбрахте, няма затворени пътища, освен където по-тежка е обстановката в Витиня. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Бъдете внимателни и наистина тръгвайте и подготвени за път. Разбира се, следете и каква е актуалната обстановка. Отиваме сега на друга точка в страната, която следим в днешния ефир. Обилен снеговалеж имаше на прохода Хаинбоаз. Продължава ли да вали днес сутринта? Знаете, това е най-пряката връзка между Северна и Южна България, през която трафикът обичайно е интензивен и минават голям брой тежкотоварни камиони. Мирела Дончева сега обаче ще ни каже каква е ситуацията към този час. И към този час на прохода Хаинбоаз продължава да вали обилен сняг. Проходът е отворен за движение, като тежкотоварните камиони над 12 тона се пропускат в прохода само с вериги. Още за ситуацията към момента и от тази нощ ще разберем сега от директора на областното пътно управление в Велико Търново, инженер Венцислав Ангелов. Добро утро, инженер Ангелов. Как премина нощта? Добро утро. Нощта премина така доста интензивно, доста натоварено. От вчера на обяд в прохода на републиката започна така доста обилен сигновалеж, като към вечерта започна така силно и с навявания.
Това принуди от двете страни да ограничим движението за тежкотоварни автомобили за преминаване с вериги. Съответно, тежката обстановка, която създаде този снеговалеж и тези навявания, доведе до тази забрана. Въпреки това, с сектор пътна полиция имахме така късмета и са заедно с тях да регулираме движението, но доста от тежкотоварните автомобили не бяха подготвени, нямаха наличните вериги, нарушаваха голяма част от тях забраната и преминаваха през прохода, което възпрепятстваше работа на снегопочистваща техника. Виждаме, че отбивате шофьорите на тежкотоварни камиони, които не са подготвени по паркингите в прохода. Точно така, там където имаме дислоцирани места за отбивки, които могат да починат, да спрат да починат, или места, където могат да поставят вериги, там се отбиват тежкотоварните автомобили. След поставянето на вериги всички тежкотоварни автомобили се пропускат през прохода на републиката. Имаше ли закъсали камиони, коли? Имаше един така турски гражданин с закъсал, аварирал по-скоро тежкотоварен автомобил преди върха, което създаде така предпоставка за препречване на техниката, да се го почувства техника и затруднение на движението, но своевременно беше отстранен от лентата и се дърпан до върха на аварийна площадка, за да може да се отстрани аварията и съответно да продължи. Често се случва обаче това нещо при всеки сняг. При всеки сняг се случва това нещо, защото в момента виждате, че 20 часа снеговалежа не е спирал. Обилен снеговалеж, съчетан заедно с снегонавявания. Каквато и да е техника, не сме спирали техниката, която да работи по републиканската пътна мрежа, но въпреки това налагаме това ограничение за тежкотоварните автомобили от гледна точка и на безопасност, и да може снегопочистваща техника да свърши работата. И ние призоваваме водачите да излизат на пътя подготвени за зимни условия. Нека да повторим отново. Проходът на републиката е отворен за движение, а тежкотоварните камиони над 12 тона се пропускат само с вериги. Благодаря ти, Мирела. Важно уточнение, особено що се отнася, че все пак сме в зимна обстановка. Наистина е добра новина това, че прохода все още е отворен за движение. Отворен за движение ли е прохода Шипка? Там през нощта също се очакваше да има снегонавявания заради силните пориви на вятъра, така че имаше и призив шофьорите да карат изключително внимателно. Та, отворен ли е за движение прохода? Ще ни каже сега Десислава Петкова. Добро утро, Деси. Добро утро, Хриси. Да, прохода Чипка е отворен за движение. 20 машини през цялата нощ го почистваха. Пътното платно е обработено. Но обстановката край Шипка е доста усложнена. В момента виждате пътят между град Крън и град Шипка, който буквално преди няколко минути беше затворен за движение, тъй като има много силни ураганни пориви на вятър, които образуват преспи, а видимостта е нулева. Няколко автомобила през тази нощ варираха тук на пътното платно и в момента движението тук е забранено. Осигурен е обходен маршрут през село Дунавци, който пътува през прохода Шипка, но ОТАПИ апелират, ако това не е наложително, с оглед осложнената метеорологична обстановка, шофьорите да не тръгват на път. Ако пък това се налага и е спешно да го направят подготвени с заредени автомобили, да не предприемат рискови изпреварвания и да спазват дистанция. Много е важно да кажем и призива на почистващата фирма. Не изпреварвайте снегопочистващите автомобили, тъй като те ви осигуряват достъп. Това е за сега. Както казах, прохода Шипка е отворен за движение при зимни условия. Забранено е движението на товарни автомобили над 12 тона, които преминават през проходът на републиката. Ако той се наложи да бъде затворен, в Стара Загора е обособен паркинг, на който товарните автомобили или могат да изчакат, а ние оставаме да следим ситуацията. Благодаря ти, Дайси. Ако не ви се налага, не минавайте през Шипка. Виждате, снеговалежа продължава, навяваните също има и мъгла. Проходът е отворен, но все пак не е препоръчително. Кратка реклама, а веднага след това и отваряме темата за икономиката и коронавируса. Останете с нас.
един въпрос и няколко отговора, кога ще отворят заведенията. Той води до друг обаче въпрос, ще има ли протести, какви ще бъдат те, ако пък се остане на варианта от 1 март да се отворят заведенията, при какви условия ще се случи това. За това ще говорим в следващите минути. Тук е Емил Коларов от Сдружението на заведенията. Добро утро, здравейте. Добро утро. Ще включим в нашия разговор и Атанас Димитров, който вчера беше на срещата с здравния министър. Той е от председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Но вие, господин Коларов, не бяхте на тази среща. Защо? Сдружение на заведенията в България не беше поканен на никаква среща. Не може от медиите или от някакви външни хора да научаваме, че има някаква среща организирана при положение, че не сме поканени на такава. Не е ли странно, че не са ви поканили? Точно вие предупредихте, че ще протестират. Много е странно даже, защото колегите ни от другата организация, които са били, те не участват в протеста, не пожелаха да се включат като организатори на протеста. Поканихме ги изрично. И до момента, в който очаквахме те да дадат своя отговор, дали ще се включат или не, те отидаха на среща. Разделили се бранша? Ние среща не сме имали. Не, той бранша не се е разделил. По принцип, тези представители, които ходиха на тази среща, те са представители на хотелиерите основно. Те си работят и в момента, ресторантите им работят в момента. Не виждам за какво разделение става. Просто ресторантьорите, които са представени от двете сдружения. Едното е нашето сдружение на заведенията в България, другото е Българска асоциация на заведенията. Ние организирахме този протест, ние имаме определени искания. Логично беше по някакъв официален начин да ни бъде показано и казано, че искат да се видят с нас. А и другото, което е много странно, защото трябва в последния ден при вечер да се прави тая среща, при положение, че протестът е обявен преди една седмица. Добре, нека да получим тези отговори от господин Атанас Димитров, който вчера беше на срещата. Господин Димитров, вие от името на кого се договаряте с Министерството на здравеопазването? Сега, нека да внесеме така известна яснота в използваните изразни средства, особено от страна на медиите. Сега, относно проведената среща с представители на БХР и министъра на здравеопазването, тя имаше по-скоро информационен характер и по принцип не беше в формат за взимане на решения и договорки. Беше представена позицията, на нас не беше представена позицията и решението на Министерски съвет, на Министерство на здравеопазването и Националния щаб за възможност за отваряне на заведенията от 1.3.2021. Изразихме нашата позиция, че по принцип Българска хотелиерска и ресторантьорска асоциация е за незабавно отваряне, но съобразено противологичната обстановка, като същевременно това решение се взима от компетентните органи. БХР изложи пред министъра своите икономически искания и необходимостта от незабавно и спешно плащане на помощите за служителите, заетите в сектора и за обезщетенията за бизнес. Какво ви обещаха? Нека да довърша. Министъра ни уверуи... Не, ние знаем резултата от тази среща, господин Димитров. Вчера няма нужда отново да я преразказваме. Затова нека да влезем в конкретиката. Не, за да внесем яснота, за да са ясни нещата. Министъра ни увери, че плащанията ще бъдат предвиждани, взето е решение в спешен порядък на парите да стигат до хората в края на януари. По точка 2 от зададения въпрос. Сега, нашата организация на Българска хотелиерска и ресторантьорска асоциация изразихме категорично нашата писмена подкрепа в официално становище към протеста, организиран днес от 12 часа, така както го направиха и други големи работодателски и туристически организации. Ние сме подчертавам за незабавно отваряне, но съобразено с обстановката, противоепидемиологичната обстановка и държиме да се удовлетворят всички икономически искания на сектора. То, скажете го ясно, подкрепяте или не подкрепяте този протест днес? Ние го изразихме това в специална позиция. Добро утро, Насе. Радвам се да те видя. Искам да внеса и аз няколко уточнения. Първо да задам един така въпрос в качеството си. На какъв министъра на здравеопазването ще ви отговаря на икономически въпроси? И е много странно, че вие отивате да се срещате с него с искания за изплащане на компенсации и помощи с министъра на здравеопазването. Втората ми така много интересна точка е, че вие казвате, че не сте съгласни с това, което са ви предложили, но вашите представители отвън, пред медиите, лично обявиха, че вие сте съгласни, че на вас са ви предложили
1 март за дневните и евентуално 15 март за нощните. Вие сте се съгласили, което не кореспондира с това, което казваш в момента. И третото, което искам да подчертая, че многократно ви помолихме, ако наистина подкрепяте протеста, да го изразите писмено наистина, но да напишете датата на протеста. Това писмо, което вие ни го изпратихте, по никакъв начин не показваше, че вие подкрепяте точно този протест. Така че аз не мисля, че е нужно точно сега в момента да влизаме в този спор. Всички видяхме вчера какво се случи. В момента, в който ние очаквахме да се разбереме, така се каже, и да удовлетворят нашите искания, вие 2 часа преди това отидахте и се договорихте за нещо, което ресторантьорите, какъвто си и ти всъщност, не го искат реално. Господин, така че на мен не ми е ясно точно как се случиха тия работи. Господин Димитров. Аз мога да отговоря, ако ми бъде дадена възможност, да, разбира се. Слушаме ви. Сега, в случая господин Коларов ЕМО е наистина прав и самия министър на здравеопазването категорично каза, че той отговаря за здравеопазването на държавата, а не за икономиката, но ще предаде нашите искания, нали, и ще се опита, нали, разбира се, в рамките на неговите възможности да съдейства относно икономическите искания, да стигнат там, където трябва и те да бъдат предвиждани. Като ни заяви, че това решение за плащане вече е взето. Сега, относно нашето становище, друг протест, който е обявен от ресторантьори, в принцип в публичното пространство няма. Така че, когато ние излизаме становище и подкрепяме протеста, логично е да бъде подкрепен този протест. Ние го посочихме сега. Аз не знам защо трябва да спираме да влизаме в такъв диалог, като той пределно е ясно какво е становището на нашата организация. Само да направя едно уточнение, че така иначе нашия ефир очевидно ще събере различните гледни точки. Днес, след малко, след новините в 8, тук ще бъде икономическия министър Лъчезар Борисов, така че ще видим пък здравния министър какво му е предал тази среща и дали всички обещания, които са били дадени вчера, ще бъдат икономически спазени. Добре, господин Коларов, как едни, как да кажа, спазваха правилата, други не ги спазваха, знаем такива случаи. Сега едни са за отваряне, но при определени условия. Други не са. Имате ли, как да кажа, ясни искания на този сектор? Ние имаме много така ясно изразени искания, които сме ги изпратили в съответни писма до съответните министри. Веднага. Според мен това е възможно веднага да отворите. Според нас, на фона на това, че се отварят абсолютно всички бизнеси в момента и единственият бизнес, който остава затворен, това е нашия. На фона на това, че от един месец вече ресторантите в хотелите работят и явно се видя, че няма ръст на заразените след като отвориха ресторантите в хотелите. Тоест ясно е, че заразата не тръгва от ресторантите, защото ресторантите на хотелите са пълни. Пълни са с всякакви хора от всякъде, от цялата страна. Той ние работиме при същите ограничения. Ресторантите в хотелите в момента работят при абсолютно същите ограничения, при които работеха заведенията преди да ни затворят. Няма никаква разлика. Единствената разлика, че на тях им е разрешено в момента да работят до 22 часа, а преди това разрешението беше до 23:30. Аз не смятам, че това е съществено в случая. Ограничения за дезинфекция, за маски на персонала, за отстояние на масите съществуват и в момента. Видяхме коледните, новогодишните празници, за какво ставаше въпрос, за какво празнуване. И всъщност се оказа, че ръст на заболелите няма. Отварят се всички други бизнеси, остават само нашия. Каква е логиката? Не го разбирам. Ако погледнем обаче в страните в Европа, там мерките се затягат и вървят към затваряне, а ние някакси... Окей, защо? Действия. Ами като се затягат мерките, защо ги разхлабват тогава при нас? Значи при нас хем просто се разхлабват... Просто казах, по-етапно трябва да се случат защо? Да, каква е логиката да се тръгнем точно по този етап? Нали, това питаме. Каква е логиката в големите хипермаркети да има по-малка опасност от заразяване? Каква е логиката в градския транспорт, където са един върху друг, особено в метрото? Каква е логиката учениците да тръгнат на училище при положение, че навсякъде се видя в държавите в Европа, че където учениците ходят на училище, независимо, че са затворени абсолютно всички други бизнеси, заразените скачат и то скачат головоломно. Как ще протестирате днес? Какво предвиждате? Ще се събереме от 12 часа пред Министерски съвет. Най-вероятно ще сме там целия ден, поне до 17. Имаме мобилна сцена, ще има диджеи, изпълнители, ще говорят наши колеги, засегнати, колеги от други браншове. Подчертавам, че протеста ни е абсолютно неполитически. Не желаем... Оставки искате ли в този смисъл?
Оставка може да се иска не по политическа причина. Да, оставката ние обявихме, че искаме оставката на здравния министър още преди два дена. Държите на това. Държиме си на това, особено с оглед на развитието на нещата от вчерашния ден. Разбира се, че държиме на това, но това не е политическо искане. Това е браншово искане. Няма нищо общо с политиката. Бизнесът в Бургас ще подкрепи този национален протест, който ще се проведе в София. Представители на големи търговски обекти, собственици на заведения и сватбени агенции в този момент се готвят да потеглят от морския град към столицата. Но повече сега ще научим от Давид Сукнаров. Добро утро! Добро утро, намирам се на един от големите паркинги на изхода на Бургас, откъдето само след минути представители на различни сфери от бизнеса в Бургас, както и в целият регион, ще потеглят към София, за да подкрепят своите колеги в националният протест, който започва в 12 часа. Какви сфери от бранша ще подкрепят този протест? Ще попитам сега председателят на Комисията по туризъм в Бургас и представител на туристическият бранш, господин Живко Табаков. Добро утро! Кажете ни, кой ще подкрепи от Бургас националният протест? Не само от Бургас ще подкрепят, от цялата Бургаска област ще има включване. Вие знаете, че на 21 декември Бургас беше един от малките градове с Пловдив, които още тогава реагира на това, че бизнесът не ще остане затворен. Тогава всичките ни прогнози, които имахме, първо, че ще има забавено заплащане на парите и второ, че няма да ни отворят в началото на януари, те се сбъднаха. Вие виждате какви са и намеренията на правителството. Правителството се договаря с част от колегите в нашия туристски бранш да отворят на 1 март. Но смятам, че много голяма част от колегите в този бранш ни изразяват това мнение. Другото, което е много важно, че на този протест днес няма да бъдат само хората, които стопанисват обекти и заведения, а ще бъдат и голяма част от работещите в туристическия бранш. Най-големият проблем, знаете, че много малка част от хората, които на практика работят в този бранш, се получиха парите. Говори се за едни 24 лева, които са получили само за ноември месец и е много трудно на практика човек да издържи за през декември и януари месец. Добре, благодаря ви. Сега ще попитам и представител на бизнеса Манол Тодоров. Добро утро. Кажете вие как пострадахте по време на тази пандемия? Получихте ли някаква помощ и как преживявате? Темата с помощите вече наистина се уморихме да коментираме. Помощи не получаваме, а помощи само се обявяват, че се дават, но реално служителите ни са получили, както каза и господин Табаков, 24 лева за ноември месец. За декември все още никой не е получил нищо. В момента сме края на януари, т.е. два месеца тези хора живеят с 24 лева, дадени от държавата. Помощи конкретно самия бизнес до този момент няма никакво изплащане на пари, въпреки че се говори, че тепърва започва изплащането и на 20% и така нататък. Така че вече на нас, честно да ви кажа, ни писна с това, че на бизнеса се помага, когато е затворен. Не, не се помага. Абсолютно сме на мускули, в практически фалит сме, честно казано, повечето заведения и може би над 30% дори от заведенията въобще няма да отворят, защото просто се продадаха бизнесите и фалираха. Така че ситуацията е изключително сериозна и трябва да се вземе много под внимание. Искам да ви попитам, ще подкрепите ли някой от вашите колеги в страната се готвят за масово неподчинение, като отворят на 1 февруари, въпреки забраните? Каква е ситуацията в Бургас? Категорично, да, нашите заведения ще отворят на 1 февруари. Протестно и при всички положения ще работим. Защото не може всички бизнеси да отварят, да оставят едни заведения само, които се казва, вие няма да работите, едва ли не вируса и новия щам се избира къде да върлува. Благодаря ви. Чухте конкретни искания има бранша от Бургас и ще подкрепи своите колеги. Очаква се и в региона да има неподчинение на заповедта и да отворят от 1 февруари. Благодаря ти, Давид. Ние продължаваме нашия разговор в студиото с Емил Коларов от Сдружението на заведенията и Атанас Димитров, председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация, който е на пряката ни линия. Господин Коларов, протестно отваряне ще има на 1 февруари, така ли? Ами вижте, това е решение на всеки един колега. Доколкото знам, да, доста хора се подготвят за това нещо. Най-вероятно, ако не ни отворят на 1 февруари, каквото е нашето искане, ще има протестно отваряне. А ако започнат масово да ви го обявят? Всеки си носи риска и има адвокати, ще се съдим. Добре, а господин Димитров, вие сте се съгласили за 1 март. Ако това обаче не се случи, има цял един месец до тогава и повече и ситуацията не го позволи на 1 март, какво?
Сега, първо искам дебело да подчертая, че ние не сме се съгласявали за 1 март. Напротив, възразихме срещата, която беше, пак повтарям, имаше съвсем информационен характер и ни бе уведомено кога възнамеряват да отворят. Ние категорично възразихме срещу това, но разбира се, сега подчертахме дебело, че ще се съобразиме с изискванията на правителството и на щаба. В крайна сметка подчертахме, че ако бъде наистина категорично решено да е това нещо, трябва хората достойно и своевременно да бъдат компенсирани. Да, наистина плащанията се бавят, наистина хората са на ръба на мизерията и наистина, в крайна сметка, протеста е едно естествено развитие на нещата в оглед обстановката и обстоятелствата, които са изправени колегите от сектора. Сега, това е позиция и между другото, така категорично искам да отбележа, че ние заявявахме, че такъв формат срещи трябва да се правят с представители на всички браншови организации. Посочихме го на министъра, при които той ни уведоми, че в рамките на деня има среща и с колегите от другите две организации. Така че етично ние сме спазили всички наши виждания и декларации. Добре. Относно провеждане на такъв формат срещи. И пак повтарям, не е имало договорки, не сме се договаряли, бяхме уведомени, категорично възразихме, но ако обстановката не позволява, то тогава хората трябва да получат реципрочно бързо плащане, за което не беше гарантирано, че ще стане до края на месеца. Благодаря ви, господин Димитров. Пак подчертавам, от страна на медиите пледирам да бъдат внимателни в използването на изразни средства, защото една буква, една сричка променя контекста на абсолютно всичко, което е. Разбирам ви и ви уверявам, че сме изключително внимателни, защото тази ситуация е много деликатна. Нека да си я кажем, не можем никога да бъдем сигурни, кое трябва да е по-важно в тази една ситуация. Затова даваме и различните гледни точки в нашето студио в момента. И за да бъда коректна, господин Коларов, веднага от Министерството на здравеопазването се свързаха с наш екип и изпратиха в момента, ще го видят и нашите зрители, едно писмо, според което са поканили ваши представители. Какво пише на писмото? Сега... Пише ли Сдружение на заведенията в България? Не пише вашето име. Пише, писмото е към господин Алибегов, който знам, че също подкрепя вашите искания. Да, така е, но аз съм господин Коларов и съм председател на Сдружение на заведенията в България. Нас поканили ли са ни? Но така или иначе да го прочита, нека да го пиша този имейл, защото той е важно, за да го имаме. Здравейте, господин Алибегов. Министър Ангелов разговаря с вас по-рано и ви поканя среща в Министерството. Поехте ангажимент да потвърдите среща в предложения ви час, а именно 4. Този разговор състоя в 14:47. Професор Ангелов ви търси отново, но не отговорите на телефонното му позвъняване. С оглед на горното ви уведомяваме, че Министерството на здравеопазването е отворено за диалог и обсъждане на поставените от вас въпроси, отчитайки основните приоритети, живота и здравето на българските граждани. Очакваме вашите инициативи за провеждане на срещата. Както казах, изпратене на имейла на Асоциацията на заведенията. Окей. Така виждам аз от имейла. Не е на нашия имейл, така че... Да, не е било очевидно само... Ние можем и да очакваме един пощенски гълъб да ни донесе едно писмо от министъра. За съжаление не е стигнал до вас, казвате, но така или иначе длъжна бях да кажа, че другата организация, която също е със същите искания, е получила такава покана. Възможно за тази среща от вчера. Нека да кажем обаче още нещо. При 50% заетост и вечерен час, това ще спаси ли бизнеса ви, ако сега се отвори? Вечерен час така е малко много стряскащо. Имаме ограничение на работното време. Ние по същия начин работихме и преди да ни затворят. Пак имаше ограничения на капацитета и пак имаше ограничения на работното време. И тогава се бяхме съгласили и работехме. Затвориха ни при тези условия. Нормално да ни отворят при същите условия и ние на тях сме съгласни, разбира се. А ако ви отворят и после веднага след седмица-две, както предупреди премиер, отново се наложи да ви затворят, това не е ли по-лошия вариант? Ама то каква е логиката? Те по същата логика могат да затворят след седмица-две и фитнесите, и училищата, и моловете, могат да ни отворят и март месец, и пак да ни затворят след две седмици. Просто вие не искате да сте изключението от цялата ситуация. Първо, ние не искаме ситуация. Да сме изкупителната жертва, не искаме да продължават да ни дискриминират, не искаме да се втълпява на обществото, че ние сме най-опасното и заразно място в тази държава, което де-факто никога и никъде не беше доказано, защото няма нито един случай на огнище на зараза,
в заведение, да е тръгнала заразата от заведението, да има масово заразяване на персонал, масово заразяване на клиенти, не само в България, и в Европа нямаме такъв пример. Вие не сте приоритет, каза преди време министъра на здравеопазването. Това ли ви обиди най-вече? Ами явно не сме му приоритет на него и затова му поискахме оставката. Добре, господин Димитров и господин Коларов, последни изречения от двама ви, след малко, както казах, минутите след 8, тук ще бъде икономическият министър. Нещо имате ли като въпрос или искания към него, господин Димитров? Ами, вижте, аз към икономическия министър искам, имам наистина в спешен порядък така един апел да се предвиждат, мерките и да има яснота относно разплащанията. Също така сме категорично за ненасаждане на напрежение между организации по какъвто и да е било начин, защото просто ние нямаме какво да делим, исканията са ни общи и това е нещо, според мен, е така изкуствено създадено, може би по някакъв ред на стечение на обстоятелствата, за което ние мислиме, че нито една от организациите няма вина. Другото, което е важно, искаме спешен телефон на отговорната институция, която ще се разплаща за телефон и имейл за задаване на въпроси, получаване на отговори към заявителите за помощи, съответно по този начин да бъде определена и отговорността на служителите и чиновниците, които отговарят за това нещо. Добре, благодаря ви, господин Коларов. Ами ние сме в постоянен контакт с министър Борисов. Има много теми, които трябва да се обсъждат, но най-важното в момента, според мен, е да се изчистят проблемите с тези компенсации, така наречени 20% за нашия бранш, които така има заложени няколко спънки още от самото начало. Това, което казваха, че много малко хора от бранша са кандидатствали, но той има обективните причини. Една от основните причини са така наречените кидове или код на икономическа дейност, които ние алармирахме многократно, че ще са проблем и предпоставка за това повечето колеги да не кандидатстват, защото те не могат да кандидатстват. Така че ние сме алармирали и министър Борисов за това нещо. Искаме също да апелираме за по-бързо изплащане, защото все още не е започнало изплащането на тези компенсации. Това не са помощи, това са компенсации за затворени бизнеси. Така че очакваме от Министерството така по-бърза реакция. Имаме добра комуникация на този етап. Добре, отново ги чухме в нашия ефир. Ще ги предадем и след малко. Последно днес да кажем за протеста. Блокади на София очакваме ли? Ами вижте, ние не искаме да правим протест, за да блокираме София и да притесняваме гражданите на столицата. Със сигурност ще има шествие, което ще гледаме да се съобразиме с минимално да притесниме самите хора, защото те нямат абсолютно никаква вина за цялата ситуация. Но че ще има шествие, ще има. Че ще има протест, ще има. И за сега ще има и протестно отваряне на 1 февруари. И протестно отваряне най-вероятно ще има също. Да. Добре, благодаря ви много за този разговор. А ние продължаваме сега темата, само че от здравна гледна точка, така че останете с нас. Както ви казах, продължаваме да говорим за коронавируса и за кризата, но от здравна гледна точка и за мерките, които продължават и онези, които очевидно ще отпаднат. Тук вече е доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Здравейте. Здравейте. Вчера стана ясен и плана за действие, ако можем така да го кажем, по-ясно как и кога, какво ще се случи в следващите дни и седмици. Може ли обаче с някаква точност изобщо да се направи прогноза в тази ситуация? Не може да се прави прогноза с точност. Това е проблема в тази ситуация. Вече ще направим почти година от началото на тази епидемия в Европа и на всички трябва да е ясно, че прогнозите, опитите за прогнози или в една посока, или в друга се оказаха невъзможни. Вие чухте голяма част от разговора ни преди малко. От бранша на ресторантьорите искат оставката на здравния министър. Вашето мнение? Да, чух. Странно ми звучи това. Не са си получили компенсациите, но искат оставката на здравния министър. Аз само мога да кажа, че когато имаме здравен проблем, когато има епидемия и има здравна криза, водещия е здравния министър. Когато има икономически или финансов проблем в една държава, водещия е финансовия. Ако не дай си Боже сме в война, е водещата военния министър. Така че аз се гордея в момента с нашия министър, защото
На първо място той няма как да бъде в лично качество упрекван, защото решенията, които се взимат от щаба, взимат се на база прогнози, както казахме, които са много трудни за правене, на база наблюдение на това, което се случва в целия свят и на база на това, че се съветва с много други, включително и свои колеги извън страната. Ако бяхме само в България, вероятно можеше да се съмняваме, че той има някакви лични интереси. Нелепо е да се обвинява министър на здравеопазването в лични интереси, когато се стреми да опази живота на хората в нашата държава. Но сам казахте, следейки ситуацията изобщо в Европа и в света и прочи, сега правим ли някакви отстъпки и под някакъв икономически и друг принцип и заплахи? И тези отстъпки няма ли след това да изиграят лоша шега? Къде тук е политическото и къде е здравното решение? Аз мисля, че в нашата държава специално успяхме за тази година да съчетаем или да направим така, че да има баланс и между едното и между другото. Само ще ви припомня, че преди около 3-4 месеца се задаваха точно обратните въпроси. Защо? Не закъсняхме ли с мерките? Какво се случва? Това, което чух преди малко и което чувам от няколко дни, ми звучи така. Искаме да затворите всички, защото сме затворени ние. Има логично обяснение защо само някои браншове все още остават. Защото на първо място всичко трябва да се прави поетапно и плавно. И на второ място да не забравяме, че разпространението на вируса зависи изключително много не само от мястото, където се намираме, а колко време сме прекарали в това място, като контакт с хората, които са до нас. Истината е, че голяма част от заразените през есента бяха в контакт с хора, които са били заедно. Било то на заведение, било то в домовете си, но в условията на такъв контакт, не семеен, а контакт с повече хора по време на празненства. Защото по време на посещение на такова място, по време на празненство, е ясно, че седим с часове и е ясно, че обменяме вируси и бактерии помежду си с часове. Ясно е, че един от начините да се справим с тази криза е вакцинирането. Нека да погледнем малко и към това. От ваша гледна точка, разбира се, има ли нещо, което е притеснително, което трябва да се навакса или което не се случва добре с вакцинационния план? Аз се радвам, че ми питате за този въпрос, защото това е нещо, което не чухме от срещната страна. Ние не сме противници. На първо място трябва да заявя, че разбираме техните притеснения, разбираме това, че семействата им остават без препитание и затова трябва да получат своите помощи. Но има нещо много важно. Единствената светлина в тунела пред такива бизнеси, като хотелиерски, ресторантиерски, изобщо забавната индустрия, е точно вакцинирането. Точно това, което трябва ние да направим, е максимална част от персонала на тези заведения и изобщо от обществото да бъде вакцинирано. Това е начина да заживеем отново живота си по същия начин. Но е много бавно. Имаше някакви, сега чувах, вие кажете, верни ли са неизчисления, че много години ще продължи да се вакцинираме. Със сигурност ще зависим, по-скоро ще зависим от доставките, отколкото от организацията, защото ако има достатъчно ваксини, ще ги поставим. Днес започва вакцинирането и на възрастните хора, хората в домовете за възрастни. Някои страни погледнаха към тази група първи. Ние едва сега. Подкрепяте ли? Не беше ли това грешка? Възрастните хора могат да бъдат изолирани. Хората, които са на предния фронт, не могат да бъдат изолирани. Ние имаме необходимост от тези, които се борят за живота на разболелите се. И затова трябваше да изберем първо вакцинация на тези, които са на предния фронт, за да пристъпим след това и към рисковите групи. Малко по-късно ще разберем и малко повече подробно за организацията именно на тази група за вакциниране, която започва от днес. Що се отнася обаче до личните лекари, защото скоро и към тях ще падне голяма част от тежеста на масовото така наречено вакциниране. Ясни ли са всички вече организационни неща покрай това? На първо място вакцинационният план не включва само личните лекари, включва много други места и това е правилно, защото би трябвало всеки човек там, където му е удобно, според неговото работно време и според неговите възможности и желания да се вакцинират. Това е добре. Не са само личните лекари, ще има места и в резиите, и в ДКЦ-тата, и в болниците.
Доколкото знам, ще има и карта, на която ще бъдат отбелязани пунктовете, където ще се ваксинират. Въпрос на доставки на ваксини е, пак повтарям. Да, но имаше притеснения за това къде ще се съхраняват ваксините. Второ, кога ще става самото ваксиниране, не трябва ли да има разделяне на потоци. Трето, има лични лекари, които са лични лекари на много отдалечени места или на малки населени места и села. Това ви питам, точно проработено ли? Точно за това повтарям, че няма да бъдат само личните лекари. Тези проблеми ще да стоят с голяма тежест, ако само личните лекари бяха натоварени с тази задача. Със сигурност те имат и други задачи за решаване, наблюдение на диспансерно болни, профилактични прегледи, други остри случаи на заболяване. Затова не може да им бъде вменено целият вакцинационен план да бъде на техните плещи и за това ще се има и други пунктове. Каква трябва да бъде обаче реакцията и действията, така да ги кажа, на пациентите? Те ли сега трябва да звънат на своя личен лекар и да заявят желание? Правят ли се вече такива списъци? Разбира или обратна е комуникация? Разбира се, проактивно трябва да бъде. Достатъчно се говори за ваксини в медиите, така че всеки, който реши, че за него е важно да бъде вакциниран, т.е. избере да бъде вакциниран, би трябвало да се обади или на личния си лекар, или просто да се поинтересува къде е възможно да стане това. За новия щам на вируса много се говори. В каква ситуация той ни сварва в здравната система, имам предвид? Ами аз това, което знам за новия щам, е, че по-лесно се разпространява. Тоест, това, че ние продължаваме да се притесняваме какво ще се случи в следващите месеци, смятам, че е правилно. Правилно е, защото в крайна сметка на мен ми се иска да се окаже здравния министър и цялата медицинска общност сгрешила, защото в противен случай, ако се окажем прави, че трябва да се притесняваме, това означава, че не само, че на 1 март няма да се отворят заведения, ще се затварят и други бизнеси. Така че по-добре да се притесняваме на празно. Отдъхна ли си здравната система? По-подготвена ли е? Лекарите как се чувстват в момента? И повечето от тях се вакцинираха все пак? Или пък прекараха вируса? Това ви питам. И ще погледнем. Колегите в лечебните заведения са твърде уморени, за да се отдъхнат. Както виждате, разликата не е твърде голяма. Вярно е, че имаме спад, но от 5800, да речем, колкото горе-долу беше върха в лечебните заведения, сега сме на 3800. Това не означава, че няма никакви пациенти с COVID. Напротив, има в отделенията все още болни от COVID. Всеки ден има нови, макар и малко, по-малко от преди. А финансирана ли е системата до края? Имам предвид, стигат ли вече и онези до всички, които трябва 1000 лева? За личните лекари, договорените средства? Аз ще се изразя по този начин. Това, което сме договорили, което сме подписали, е добро за системата като финансиране в следващата, тази 2021. Въпрос на приложение от страна на, разбира се, на здравната каса. Ние ще следим как се случва това и как се разпределят парите. И последен въпрос, моля ви за кратък отговор. Зрители се интересуват. Уреден ли е въпроса с здравно неосигурените, които искат да се вакцинират? И нямат лични лекари, имам предвид. Никой не е говорил, че здравно неосигурени ще бъдат оставени невакцинирани. Кой ще ги вакцинира, като нямат лични лекари? Всички други възможности, които казахте. Да, резиите, болници, ДКЦ-та, навсякъде това. Дори и лични лекари, но които не са техни лекари, да. Те ще получат възнаграждение за това. Благодаря ви, доктор Маджаров, за този разговор. Следват новините в 8, а веднага след това тук ще разговаряме с министър Лъчезар Борисов, министър на икономиката. Продължаваме темата за бизнеса в коронакризата. Уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания, продължаваме разговора за здравната криза, която довежда очевидно и до икономическа и социална такава. А за какво става дума и какво от тук нататък ще коментираме сега в нашето предаване с министър на икономиката Лъчезар Борисов. Добро утро. Добро утро. Добро утро и на зрителите на Националната телевизия. Министър Борисов, продължаваме един разговор, който вече разпали дебат в нашето студио. Сега първо да ви питам, от вчерашната среща предадоха ли ви исканията на част от бранша, които са били на среща с здравния министър? Ако визирате бранша на ресторантьорите, аз съм в постоянна връзка с тях. Чуваме се по няколко пъти, пък с министър Ангелов
Вчера сме били на няколко заседания, може би над 4 часа заедно и сме провели над 5 телефонни разговора, така че сме в постоянна връзка с всички заинтересовани страни. Не, защото стана ясно, че те вчера са се видели с здравния министър, но са имали по-скоро икономически искания. Затова ви питам дали сте разбрали за това. По отношение на икономическите искания на бизнеса, абсолютно съм запознат и правиме най-доброто, така че да отговорим на техните очаквания. И другото, което съм взел като решение, бихме могли да отворим и ще го направя. Отворена стая, отворен кабинет за бизнеса, които да бъдат винаги с нас в Министерството, така че да отговорим на всеки един въпрос. Това е едно от предложението, което чухме от Ангел Димитров и в нашия ефир. За спешен телефон, на който да звънят служителите, които трябва да кандидатстват по определени мерки, да се търси след това пък отговорно от самите служители в Министерство, защо бавят и ако бавят. Подкрепяте ли една такава инициатива? Подкрепям, даже още в стъпването ми в тази длъжност, направихме гореща телефонна линия и имейл за сигнал. Така че те са активни и към момента стоят на страницата на Министерството, на интернет страницата, така че сме в постоянна връзка и диалога с бизнеса за мен е нещо много важно. Уточнете обаче това, което казахте сега, стая в Министерството? Да, готов съм да открием един кабинет, който да е за бизнеса, така че те да стоят заедно с нас и да са информирани за всяка една стъпка, която ние предприемаме, защото наистина и в момента работата на администрацията е така доста усложнена. Работиме и с Европейската комисия, изменяме закони, така че да можем най-бързо да отговорим на очакванията на бизнеса. А искам и го правя да бъдем винаги заедно с тях. Протести обаче ще има днес. Тази пандемична криза и този коронавирус ни постави в такава ситуация, че трябва да намерим най-добрия баланс по отношение на вземане на решенията, да запазим от една страна здравето на хората, от друга страна да имаме здрава икономика. И считам, че в крайна сметка тази обща кумулация между противоепидемични мерки и мерки, които се предприемат от държавата, доказаха, че България се справя като една от държавите и от икономическа, и от здравна гледна точка много добре. Е, как чуваме, че с здравната гледна точка се справяме добре, но с икономическата постоянно ви обвинява, че бавите плащания към бизнес. Изхождайки от тази система, търсене на най-добрия баланс от гледна точка на противоепидемичните мерки, от гледна точка на икономическите мерки, България приключи 2020 година с много ниско ниво на безработицата, което е дори в момента около и под 7%. Приключихме като държавата, която запази своето потребление, единствената, която има ръст при него в целия Европейски съюз. Но и вярно ли е, че все още няма плащания за декември, за януари да не говорим? Има обективни теми, които дискутираме с бизнеса. Например, това, което мога да кажа през мерките и на Министерството на икономиката, и на Министерството на труда и социалната политика, интервенцията към бизнеса към момента реално е към 1,5 милиарда и още 0,5 милиард са в ход към бизнеса по договорени процедури. Има минимални забавяния, които са от обективна гледна точка, защото администрацията трябва да обработи хиляди заявления, хиляди банкови кодове, айбани и това, което мога да кажа, че към момента с всичките мерки сме подпомогнали над 300 000 работни места. Представете си за какъв обем става въпрос. Общо фирмите, които са подпомогнати, са може би 40-50 000 компании, а може би и много повече. Така че това е наистина един огромен обем от работа. Именно заради това аз каня бизнеса да бъдат заедно с нас, да взимаме заедно решенията и заедно да преодоляваме тези проблеми. Какво наричате минимално забавяне? Нека да го уточним. Колко? Ще ви дам пример с процедурата, която разработихме, наистина най-иновативна процедура, заедно с Национална агенция за приходите. От предното затваряне ние променихме два закона светкавично. Закона за извънредното положение и закона, който определя разходването на средствата от Европейския съюз. За този кратък период реализирахме и нотификация през Европейската комисия, която беше необходима, за да стартира процедурата. Разработихме целия пакет документи заедно с Национална агенция за приходите. Ето тук това показва как ние имаме синергия с всички институции, така че да отговорим на нуждите на бизнеса. Срока за кандидатстване по тази процедура беше до 20 този месец и в момента вече текат разплащанията. Това е една много бърза процедура. Но вие ми казвате за законодателство, за документация, за административни стъпки. Аз ви питам реално бизнеса получава и кога получава онова, за което кандидатства. Преди малко от Бургас каза тръгват на протеста и чуваме ресторантьори и служители да казват, ние от два месеца живеем с 24 лева на ден и това е единственото, което е стигнало до нас.
Така, в момента визирате една мярка, която е на Министерство на труда и социалната политика. Това е така наречената мярка 75/0 или запазиме. Там подадените заявления са 8194 от работодатели, където трябва да се интервенира върху много работници. Това, което знам от колегите, че министър Сачева е организирала, че до края на този месец абсолютно ще бъдат покрити разплащанията за декември, като е мобилизиран и допълнителен ресурс от бюрата по труда, така че до края на този месец тези средства ще бъдат при бизнеса. Средствата са налични и те тръгват към бизнеса, както и по другата мярка, която изпълнява Национална агенция за приходите. А през вашето министерство колко средства са разплатени до момента и колко те първо ще бъдат разплатени? Интервенцията от страна на Министерство на икономиката към бизнеса към момента е в размер на 550 милиона лева. Това са средства от оперативната програма и средства от Българска банка за развитие, като има договорени още 440 милиона лева. Тук са тези 116 милиона лева заедно, които ще разплатим с НАП към 8163 компании. Тук интересното е, че има съвпадение на броя компании и с процедурата в Министерство на труда и социалната политика. Към средните предприятия процедурата е дълга, но тя беше разработена по старите дизайни, защото трябва да се следват европейските правила и европейските норми. Там са изпратени поканите до абсолютно всички, почти всички компании от основния списък. Ние сме взели решение, че и резервния списък от компании ще бъде финансиран. Колко този резервен списък? Много ли са тези, които 400 компании са в резервния списък. Това означава, че 233 милиона реално са договорени и очакваме бизнеса да предостави своите отчети, за да започне разплащането. Т.е. работата на администрацията в голямата степен е свършена. Чакаме отчетите, когато те бъдат проверени, тези 233 милиона стигат до бизнеса. По отношение на микропредприятията, разплатихме за всички от основния списък. Поехме ангажимент да намерим средства и за резервния списък. Това е реализирано и в момента текат разплащанията към компаниите от резервния списък, микро и малки компании. 26 милиона лева тръгват към тях и в момента това се разплаща. Освен това, заедно с работодателските организации, назад във времето взехме решение, че трябва и да мислим за инвестиции. Именно заради това наддоговорихме процедурата за производствен капацитет. Подписани са договорите с всички компании. Чакаме изпълнението на проектите от компаниите, което означава, че 68 милиона още тръгват към бизнеса, когато компаниите реализират своите инвестиции. Министър Борисов, колко време отнема от момента на кандидатстването до момента, в който една фирма получава своите средства? Процедурите са различни. Стандартно, когато говорим за европейски фондове, една такава процедура трае години, година и половина, например. В момента това, което направихме, ето, до 20 компаниите кандидатстваха пред НАП и разплащанията вече са в ход. Тоест, ние намерихме така един добър баланс, един добър подход заедно с бизнеса, с колегите от Национална агенция за приходите да отговорим светкавично. Има ли още бизнеси, които очакват своите пари от първото затваряне? Току-що пред вас поделих мерките, които се реализират от Министерство на икономиката. В момента очакваме бизнеса да представи своите отчети за средните предприятия, където 233 милиона реално са договорени и ще стигнат до бизнеса. Преди малко отново чухме, че не всички компании могат да кандидатстват заради различни изисквания, особено малките и средните. При това сме правили неведнъж репортаж за това, че собственици на заведения, на магазини, на какво ли не казва, дори не искаме да кандидатствам. Няма никакъв смисъл, ние докато чакаме, ще фалираме. Затова ви питам, всичко около това се върти, защото трябва да е навреме тази помощ, нали? Политиката, която сме взели, която прилагаме, е да стигнем до бизнеса, до всяка една компания, т.е. ето покриваме и резервните списъци, т.е. да няма такива, които са кандидатствали и не са получили средства. Разбира се, има някои обективни причини, идвайки и от европейското законодателство, от европейското право, които водят до определени забавяния, но именно за всяка една такава пречка бих нарекал, ние дискутираме с бизнеса и формираме ги, работиме заедно, взимаме заедно тези решения. До кога всички тези мерки ще могат да продължат да действат? До края на епидемичната обстановка, извънредната такава или до края на година? Така ги виждате, има ли достатъчно средства? Средствата, които сме подсигурили по мярката 60 на 40, която е най-популярна след бизнеса и тя в началото стартира така, че може да подпомага и големи компании. Средствата, които сме осигурили в бюджета са до края на септември, така че тази мярка ще работи до тогава. Мерките, които прилагаме през Българска банка за развитие, за подкрепа с безлихвени кредити за физически лица и за компании с облегчени условия, където поемаме гаранции пред търговските банки, към момента са
разпределени и така взето решение, че те ще работят до средата на годината, но считам, че имаме достатъчно ресурс и тези две мерки да бъдат удължени до септември месец. Има ли риск според вас изтеглени кредити да не могат да се върнат, толкова да са задлъжняли определени бизнеси? Това, което виждаме в момента на база на данни от Агенция по вписванията, че дори по време на криза компаниите, които излизат от пазара, които са в затруднено положение, са по-малко, отколкото в други периоди. Разбира се, по-малък е ръста на новосъздадени компании. Реално считам, че с мерките, които се приложиха и мораториума, който има, който се прилага от търговските банки, който е допълнен с мерките на Българска банка за развитие и на фонда на фондовете, считаме, че ние финансово можем да подпомогнем бизнеса. А как стоят нещата с междуфирмената задлъжнялост? За това също ставаше дума неведнъж. Винаги в така един период, който е свързан с криза, междуфирмената задлъжнялост расте, но пък има достатъчно мерки, които да отговорят на нуждите на бизнеса. Предвиждате ли обаче и нови мерки? Аз за това ви питах дали през цялата година някои ще продължат, а нови, ако се наложи, виждаме, че са доста динамични нещата с разпространението на коронавирус. Разбира се, че предвиждаме нови мерки. Новите мерки са заложени и в бюджета, което е плана на държавата. Всъщност тук е важно да кажем, че само миналата година през централния бюджет мерките, които са взети в борба срещу кризата, са на стойност 2 милиарда и 800 милиона лева. Такива мерки ще има и в новия бюджет. Нещо повече, такива мерки ще реализираме и през оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Очакваме 211 милиона по механизма на Европейския съюз REACT-EU. Една от процедурите е договорена с бизнеса, която малко беше забавена, но идвайки средствата, веднага ще бъде отворена. Това е за така наречените големи малки компании. Това са малките компании с оборот над 500 000 лева и остатъчния ресурс, който договаряме в момента с бизнеса. Има така общ консенсус от страна на работодателските организации да реализираме още една процедура за оборотен капитал за компаниите, които са загубили част от своя оборот. Веднага след това продължаваме с мерките, които вече ще бъдат по-концентрирани в сферата на инвестициите, иновациите, зелената икономика. Това ще се случи през плана за възстановяване и развитие и устойчивост, както и чрез новата оперативна програма, която ще се изпълнява от Министерството на икономика. Тоест са предвидени, има достатъчно възможности и средства. Опозицията обаче не спира да ви упреква точно в обратното, че не действате на време, че са закъснели мерките, че са недостатъчни, включително и вчера от БСП. 30% от малките фирми вече са фалирали, казаха. Аз казах, че в момента компаниите, които излизат извън пазара, т.е. отиват в несъстоятелност или ликвидация, са по-малко спрямо периоди, които икономиката не е била в криза. Естествено е, че когато има напрежение, има криза, компаниите и бизнес очакват повече и повече и повече. Аз считам, че направихме един максимум, който се вижда на макроикономическо ниво. Имаме един много добро изпълнение на бюджета през миналата година. Ръст на приходите в номинално изражение от 1,5%. Реализирахме рекорден обем на проекти, които са насърчени или ще бъдат насърчени от държавата по закона за насърчаване на инвестициите. Това са 1 милиард лева инвестиции, които ние сме сертифицирали през 2020 година и тук мога да кажа, че в началото на тази година, в момента, само за няколко месеца ще сертифицираме проекти на стойност 270 милиона лева. Но, господин Борисов, ще приемете ли част от предложенията? Чувате ли какво ви казват от опозицията? Например, друго нещо, което е като тяхно предложение, да се отвори резерва? Не ви разбрах за кой резерв говорите. Ние, поне аз лично се вслушвам в всяка една идея. Всяка една идея може да генерира положителен резултат. За държавния резерв говоря и всички други мерки, които те предлагат, защото постоянно има такива. Остава впечатление и поне това чуваме, пак казвам, от БСП. Ние предлагаме, те изобщо не разбира това. Ние се вслушваме във всяка една гледна точка, с бизнеса сме в непостоянна комуникация. Ето и дори сега с колегата от ресторантьорския бранш, господин Коларов, разменихме идеи, го поканих веднага на среща да търсиме фини настройки по новата процедура, която ще трябва да реализираме, така че сме в постоянен контакт. Може би имахте предвид фискалния резерв. Завършвайки годината през 2020 година, дори реализирахме повече приходи и по-малко разходи, така че допълнихме резерва, въпреки че сме на дефицит, но този дефицит е само от мерките, които са изпълнявани за борба с пандемията. Тоест, нашия
дефицит през миналата година не беше 5 милиарда и 200, само 3 милиарда и 600, т.е. ние създадохме още един допълнителен буфер в фискалния резерв. Да, аз само да уточня, защото вчера пресконференцията на БСП беше в контекста на това да се отпуснат хранителни стоки на по-ниски цени, за да се подпомогнат хората, които в момента няма тази възможност. За този резерв ставаше дума, но хубаво уточнение от ваша страна. Само още нещо искам да ви попитам, това е зрителски въпрос. За едно ваше уточнение, какво означава ще бъдат включени компаниите от резервния списък? Ставаше дума за онези, които са кандидатствали по различни проекти. Ами тези фирми, които първо кандидатстват, са отказани във въведените критерии да кандидатстват, а сега те са в цялата картина. Къде са в цялата картина? За малки и средния бизнес ли става? Информацията е абсолютно публична. Тя е публикувана на интернет страницата на Оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Първоначалните процедури стигат до определен брой кандидати, след което има и списък с резервни кандидати. Това, което мога да кажа, че по двете процедури сме осигурили средства да има средства за резервните кандидати от тези публикувани списъци. И още нещо, пак като допълнение. Това са фирми от малки и средния бизнес, които са имали задължения и не бяха допуснати да кандидатстват при първата вълна. А сега директно се добавят фирмите от резервния списък, които са кандидатствали, но не са одобрени. Резервният списък са с одобрени кандидати, за които не е имало средства. Осигурили сме средства за всички, които отговарят на критериите. Казахме вече, че така или иначе ние не сме остров в цялата ситуация. Как се възстановява икономика на базата и в сравнение с останалите страни, в които също има проблеми икономически? Говори малко за след кризата. Говорейки за след кризата, говорейки за тази година и за миналата, прогнозите бяха, че за миналата година България ще реализира така един доста голям спад. Аз винаги през годината съм казал, че ако нашия спад в България под 5%, това ще бъде успех. Считам, че ние в момента очакваме да завършим 2020 с спад от около 3-4%, което наистина ще бъде много добре, ще ни постави на една много добра позиция. Това, което очакваме за следващата година, изхождайки от факторите на икономическия растеж, че потреблението в България беше запазено и че очакваме раздвижване по линия на износа и на инвестициите, се надяваме да реализираме икономически растеж от 2,6% дори и повече процента до 3-4% през 2021 година, така че в около 80% да запазим или да върнем загубеното по време на кризата. Колко загубихме по време на кризата? Може ли да се изчисли точност? Изчислението е по линия на загубата на растеж и спада в икономическия растеж, така че това, което казваме, че през 2021 година целта е минимум 80% от загубеното да бъде възстановено. В разговорите, в които става дума за затягане на мерки в Европа, при нас все още не е ясно на къде ще тръгнат нещата. Колко може да издържи по този начин икономиката ни са затворени бизнеси? Аз се надявам, че работата на Министерството на здравето и ваксините, които идват, и това, че вече имаме голям брой преболедували хора, ще би следвало през тази година да ограничи пандемията. Със сигурност сме осигурили средства в бюджета, така че да можем да се справим и с по-тежки ситуации. Имаме буфери в фискалния резерв, имаме буфер, който е заложен в самия централен бюджет, но имаме и средства, които очакваме от европейските фондове, така че считам, че може да бъде даден адекватен отговор от икономическа гледна точка. Не веднъж сте казвал, че естествено като министър на икономиката подкрепяте бизнеса в исканията им по-бързо естествено да бъдат отворени. И ако се върна към началото на нашия разговор с протеста, който е предвиден за днес, или онова протестно отваряне, за което те се готвят на 1 февруари, вие подкрепяте ли ги? Аз винаги като министър на икономиката съм стоял зад бизнеса и затова водиме тежки заседания с колегите, с националния щаб и с министъра на здравето, но пак казвам, ето и към момента, от вчера имаме нова издадена заповед на министъра на здравето, в която една голяма част от бизнеса, който беше затворена. Ние реално България имаше най-либералните мерки. Реално цялата икономика. Имахме свобода на търговията. Да, има и засегнати браншове. И точно това ме боли като министър на икономиката, че някои браншове страдат и ние трябва да отговорим на техните нужди. Така че в момента България има най-либералните мерки. Почти целият бизнес без бранша, който днес се събира. И се чувстват ощетени. Това мен ме боли като министър на икономиката, но нека да търсим баланса и с здравето. Ако отворят на 1 февруари, ще бъдат ли глобявани? Разбира се, че във всяка една икономика
демокрация, трябва да се спазват законите, трябва да се спазват правилата. Правилата на този етап са такива. Добре, на финала на нашия разговор ще ви питам и във връзка с преди то съвсем наскоро усложнената обстановка, свързана с валежите и приливане на излизане от коритата на реките и приливане на язовири и прочи. Резултати от работа на кризисния щаб към Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор. Актуалната информация каква е? Вие създадохте такъв кризисен щаб? Да, създадох такъв кризисен щаб, защото знаехме за прогнозите и за времето. Нашите колеги, които работеха в този щаб, работеха в непрекъсната връзка с Главна дирекция пожарна безопасност и с Националния институт по метеорология и хидрология. Тогава валежите бяха изключително големи. Ако не се лъжа, стигаха до 170 литра на квадратен метър. За щастие системата проработи, оперативният щаб работеше. Имахме няколко конфликтни точки, за които аз бях информиран ежедневно. Една от тях беше на един язовир в Земен, където имаше свлачище на въздушния откос. Имахме контролирано изпускане на два язовира в близо до Костинброд. Една по-конфликтна точка близо до Кърджали, но веднага изпратихме тежка техника. Бяха отпушени изпускателите, контролирано изпускане, така че да не се стигне до аварии. И още една точка в област Ямбол, община Средец, но имаше много така навременна намеса. И тук е важното, което да кажа, че ние и ремонтираме голяма част от язовирите. Към момента 40 от тях сме приключили и имаме изградена върху тях контролно измервателна система, така че ние наблюдаваме нивата за тях онлайн. Тоест сега всичко е под контрол, да кажа. Време всичко е под контрол. Дори към днешна дата съм информиран, че в Северна България спускаме два малки язовира, но контролирано през преливниците, така че няма напрежение въпреки валежите в момента. Добре, благодаря ви много за този разговор, министър Борисов. Сега обаче, уважаеми зрители, към нещо, което ви анонсирах и малко по-рано в нашето предаване и ви показах един зрителски сигнал, по чието следи тръгнахме. Няколко са на регламентираните сметища в община Сандански, но едно от най-фрапиращите на терен извън регулация. Наш зрител ни изпрати снимки от мястото, тях се видя и вие ги видяхте също, че хората си свърлят боклуците буквално зад къщите. С повече подробности за ситуацията и какви мерки ще предприеме общината, ще ни каже сега нашия репортер Станислава Христова. Добро утро! Добро утро! Няколко пъти годишно общината в Сандански почиства тези нерегламентирани сметища. Това разбрахме ние вчера, докато подготвяхме днешното пряко включване. А ние сега се намираме при едно от тези сметища, за което беше изпратил сигнал и нашият зрител. С мен са заместник кмета на община Сандански, Благой Дончев. Добро утро! Добро утро! Добро. Колко са нерегламентираните сметища тук на територията на общината? Към настоящия момент имаме около 15-16, ако мога така да ги кажем, нерегламентирани сметища. Това са обикновено извън границите на населените места, близо до пътища и покрай реките. Евентуално така има изхвърлени битови отпадъци на частично строителни отпадъци. Тези места са описани, направен е списък и горе-долу е направена на ориентировъчна сметка за тяхното почистване. Този списък е даден на, мисля, че на Министерството на околната среда и водите. Ние сме тук сега в района на едно такова нерегламентирано сметище. Виждаме, че то се почиства. Кой го почиства в момента? Значи преди два дена получихме сигнал, че има такова сметище тук в квартал Изгрев, извън регулацията на град Сандански. Веднага се възложи една проверка на еколога на общината, който дойде на място, установи, че действително си има такова сметище. След това общината има сключен договор с фирма Стройком Транс, която е общинска и която се грижи за сметосъбирането, сметоизвозването на територията на общината. Също така в този договор тя има и задълженията да и се възлагат да почиства, извозва и депонира тези, как, ако мога така да ги кажем, нерегламентирани сметища или битови отпадъци. По груби сметки, колко това струва на общинския бюджет? Предполагам, оттам се финансира почистването. Ими всичко е за сметка на бюджета на общината. Сега на този етап не мога да кажем евентуално колко ще излезе почистването на това нерегламентирано сметище. Може би малко над 5-6 хиляди лева. Благодаря ви. При нас е главният еколог на общината, Жасмин Димитрова. Добро утро. Какви предписания давате на хората? Глобявате ли ги, когато откриете едно такова нерегламентирано сметище? Виждаме, че то буквално е на няколко метри от къщите. Добро утро. Ами на този етап им правиме предписания за почистване. Както каза и господин Дончев, имаме сключен договор с почистваща фирма, в който договор има заложени цени. Възлагаме на тях почистването и заплащаме съответната цена.
Към гражданите отправяме апел да се спазва реда за изхвърляне на отпадъците, за да не се стига до това положение. Има ли опасност за по-сериозно замърсяване? Виждаме, че тук минава и едно дере точно на няколко метра от сметището. Има ли опасност водите да се замърсят? На този етап няма такава опасност. Полагаме усилия и занапред да няма. Терена, на който се намира сметището, е извън регулация. Затова сега ще попитаме и главния архитект на община Сандански. Какво може да се направи? Мисли ли се по въпроса да бъде изграден подробен устройствен план? Да, мисли се точно така. Ще бъде направен подробен устройствен план за зоната, тъй като това е извън регулацията на града. И това е заложено в следващия програмен период на общината. Мислим тук да се направят улици, да стане част от града, така че хората да могат да плащат налозите си и да станат всъщност част от нас. Тук има много къщи, повечето от тях, да не кажем всички, са незаконни. Ще бъде ли дадена възможност на хората да си узаконят имотите? Точно това е целта на плана. За да бъдат оформени имоти около къщи с постоянен статут, така да се каже, по-стабилните, а другите, които като тази, няма да могат да бъдат запазени, тъй като те реално се намират на черния път. Благодаря ви. Да се върнем обратно на заместник кмета. Правили ли сте опити да поставите тук контейнери, кофи за смет, в които хората да изхвърлят отпадъците? Прочетохме във форумите, че те се оплакват, че нямало достатъчно такива съдове, в които да изхвърлят отпадъците. Точно сега, където сме тук, това е дере и тук няма възможност за поставяне на контейнери. Контейнери се поставят на, не знам дали знаете, тук над тези къщи е улица Рива. И ги приканваме хората не само там да изхвърлят, фактически им даваме и чували. Тези, които са по-отдалечени и които са извън регулация, за да могат да ги събират и да ги поставят на съответните места. И ние с фирмата ги извозваме до депото. Въпреки това, обаче, виждаме, че има такива места. Има и такива, които изхвърлят, как да ви кажа, несъвестни или недобронамерени хора, които малко по-трудно се работи с тях. Благодаря ви. При нас е един от хората, които живеят тук в махалата. Вашия коментар за това, което виждате? Ами, това, дето виждаме, тия хора нека да живеят 35-40 години, е така това положение как са. И аз, ако има начин кмета да направят нещо, да узаконят тия 45-50 декара ли, такова нещо, за да може да ги вкараме в регулация и те да живеят като бели хора. Не всички са такива. Има от тех някои 20-на семейства, постоянно обикаляме, раздаваме чували. Това не е сигурно четвърти, пети път с кмета Дончев, а това никак обикаляме, организираме етиморсти. Ако успеят нещо да влезнат в регулация, мисля, че така няма да стане. Не се ли притесняват хората? То буквално е под прозорците им. Не им ли мирише? Какво казват? Защо го правят? Значи има пак, ви казвам, от всички тия къщи, най-много да са 20-30 семейства, дето са мърляви. Те няма какво да ги защитаваме. Ето четвърти път как организираме тук да се чисти, да се получат наказанията по този начин. Е, сега тази седмица пак ги почнем да раздаваме всека седмица на къща по 4-5 чувала, за да не фърнат. Докато се уредят нещо контейнери, варели, и дай Господ кмета Стоянов да направи нещо, да влезнат в регулация, и мисля, че по този начин вече няма да. Благодаря ви. И ние се надяваме проблема да бъде решен, постройките, които има възможност да бъдат узаконени, хората да се научат, че отпадъците трябва да се хвърлят в контейнерите и в кофите за смета, не в деретата или в задните дворове на къщите. Благодаря ти, Станислава. Поне е ясно, че веднага след като подадохме сигнал, вече е започнало да се почиства това място. Видяхме го и наживо. Дано да се запази по-дълго време по този начин чисто. И сега към друг зрителски сигнал към нас. Нещо, което коментирахме преди няколко дни в прегледа и на социалните мрежи. Там ви показахме детска ясла номер 5 в Русе, която е в окаяно състояние и има нужда от спешен ремонт. Тези снимки, които коментирахме тогава, са били изпратени и информация до общината преди 2 месеца, но нямат отговор, сигнализираха наши зрители. Повече за тази ситуация ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Ще бъде ли решен този проблем? Теодор, здравей!
Здравей, намираме се в двора на детска ясла номер 5. В интерес на истината се опитахме да издирим родители, които са подали този сигнал, но дали от притеснение или от нещо друго, те отказаха да застанат пред камера. Оказва се, че социалните мрежи са, може би, единственият им отдушник за тяхното недоволство. Но, както и да е, преди малко имахме възможност да надникнем съвсем набързо в детската градина. Оказа се обаче, че вътре ситуацията е много по-добре, отколкото изглежда отвън. Но, реално, тази детска градина, кога е била ремонтирана за последно основно и има ли проблеми конструктивни, защото все пак всички видяхме какво точно представлява отвън, ще ни разкаже началника на отдел здравеопазване, госпожа Пейкова. Госпожо Пейкова, от колко време не е ремонтирана тази детска градина и кога е построена всъщност? Детската ясла е построена през 60-те години и до момента сериозни основни ремонти не са правени. Правени са текущи ремонти, но преди 2 години сменихме дограма и се направи обследване по програма енергийна ефективност, тъй като е видно, че сградата изглежда много зле, има нужда от саниране, има нужда от подмяна на отоплителна инсталация. Всички тия неща от миналата година са задействани. В момента очакваме да се обяви процедура за избор на строител и ремонтните дейности трябва да започнат през тази година. Планира се също детска площадка, която по съвременни изисквания да бъде построена. Така че нещата се движат, просто се случват по-бавно, но от преди 2 години са задействани процедури да се случат нещата. Какъв е капацитета на детската градина и колко деца може да приеме и колко в момента са в нея? В момента работят 3 смесени дневни групи. Детската ясла разполага и с седмична група, но от миналата година поради COVID ситуацията нямаме деца на седмична грижа, но тя е готова да отвори. В момента 3-те групи работят, имаме по 16 деца във всяка група и нямаме отлив, желаещите са колкото е необходимо. Така, какво е състоянието на отоплителната инсталация? Има ли течове на покрива? Все пак, казвате, не е ремонтирана основно от самото и построяване. Детската ясла е на ТЕЦ. Изключително добре е затоплена. На места има влага, която от покрива, но нямаме сериозни течове. Преди 2 години също имахме частични ремонти, точно на втория етаж, поради тия течове. Тоест, ако има нещо сериозно, то на момента се отстранява, но се отстранява частично, а не това, което в момента планираме, да направим ремонт на покрива, саниране, смяна на радиатори и всичко, което е необходимо за енергийната ефективност. Има ли някакви срокове, с които, приблизителни срокове, с които можете да се ангажирате за начало, край или още твърде рано да се говори на този етап? Определено не бих могла, тъй като това е по закона за обществени поръчки, ще бъде обявена процедурата и нямам представа колко време ще отнеме. Да не говорим, че понякога имаме проблеми и с сключване на договор, след което доставчика се отказва, отново стартира процедурата и наистина няма как да знам, но вярвам и се надявам, че тази година ще се случат нещата с тази детска ясла. И накрая, колко ясли други планирате да ремонтирате и в какви етапи и стадии са нещата? Другата детска ясла, която също през 60-те години е строена, е детска ясла 4, която също вървят същите процедури. За нея също очакваме поръчка, за да се избере изпълнител. Там също сме планирани саниране на детска ясла и ремонтна площадка. Планирали сме също и детска ясла 9, т.е. 3 детски ясли. Имаме готовност да бъдат санирани, както и 3 детски площадки съвсем нови. Благодаря ви. И накрая малко актуална зимна обстановка. Пътищата в общината са проходими при зимни условия. Няма затворени такива. В града централните улици и булеварди се разчистват и градският транспорт се движи нормално. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Получихме отговор да видим наистина кога и как ще случи този ремонт, защото той е важен още повече, че разбираме детската градина има най-малко деца, така че наистина не трябва да изглежда по този начин. Както вече ви казах, отнес започва вакцинирането на потребителите и персонала на домовете за възрастни хора в София. Това съобщиха от Здравното министерство. Първите имунизации ще са в дом за стари хора Надежда в София. 15 домуващи там, както и 3 души от персонал са пожелали да се вакцинират. Виждате и картина на живо в момента с започналата вече вакцинация.
А хората в дома са спокойни за протичането на вакцинирането и очакват имунизацията. Това съобщи още директора на дома Десислава Велева. Още информация за това очаквайте в новините по света и у нас. Милена Кирова следи ситуацията. Както виждате, организацията вече е създадена. Има желаещи в дома да се вакцинират. Имунизациите ще се извършват от мобилен екип на Столичната регионална здравна инспекция. Така че и този етап от вакцинационния план започна вече да се изпълнява. Да видим как ще се случи това в София, а и не само, защото очакваме, разбира се, и в другите градове да има подобна организация. Толкова по тази тема. Сега обръщаме вече нещата с поглед към образованието, защото продължава една много добра традиция на Българската национална телевизия от миналата година. Нещо, което се случи при затварянето, първото затваряне на училищата заради коронавируса. И сега на фокус 7-ми клас. Телевизионни уроци за 7-ми клас, произведения, теми, преразкази, пряка речи, какво ли още не, които ще помогнат на седмокласниците за националното външно оценяване по български език и литература и по математика. Повече за това обаче ще разберем сега от Николай Марков, изпълнителен продуцент в БНТ, и Николай Табаков, заместник директор на дирекция програмно съдържание. Здравейте, добро утро. Добро утро. Благодаря ти за прекрасния анонс. Ти каза традиция, но може би трябва да върнем малко назад във времето. Цялата държава изключително много се промени, всички институции, включително и ние. На 13 март, когато бе въведено извънредното положение в страната, няколко часа по-късно, министърът на образованието и науката свика един сериозен екип, бяхме поканени и ние, и за много кратко време бе взето решение да се правят видеоуроци, за да помогнем всички деца да имат достъп до образование. Тази инициатива на Министерството на образованието и науката я продължаваме и този сезон с уроци за 7-ми клас и, разбира се, за 12-ти клас за матурите. 180 урока сме си поставили като задача да реализираме. Естествено, огромната тежест е в Министерството на образованието и науката и в екипа на експертния екип на заместник министър Таня Михайлова, защото трябва да подберат точните учители, да подберат точната програма, която да даде допълнително възможност на децата да се учат и да натрупат знания, които не са достатъчни само в училище. Знаеш много добре, че там в училище получават едни знания, но да се подготвят добре за матурата и след това за да кандидатстват, е нужно едно допълнителна помощ. Което дава частните уроци обикновено, между другото. Ние ще ги заменим ли сега частните уроци по този начин? Ами тук е хубаво да добавим, че всъщност видеоуроците, които правим, не са само за 7-ми клас, а са и за 12-ти клас за подготовка за матурите, което е изключително важно. Така че със сигурност сме в голяма помощ и на учениците, които завършват образованието си тази година и нямат възможност да посещават уроци поради една или друга причина, било то финансова, било то поради обстановката в момента в страната. Така че тези уроци със сигурност им полезни. Освен това, те са достъпни на сайта на нашата телевизия и на сайта на Министерството на образованието. Така че ако някой нещо е пропуснал или иска да затвърди, винаги може да си го гледа след това. А в ефира кога се излъчват? В ефир се излъчват от 8 часа. В понеделник и във вторник се излъчват уроците за 7-ми клас, а в сряда и в четвъртък са за матурата. Предварително може ли да се види програмата, за да се знае какво, да, кога ще се гледа? Да, програмата има сайта. Има, я мисля, че в Министерството на образованието и науката на техния сайт, така че редовно я чрез вас достига до всички зрители, публикуваме в вестници и други медии, така че предполагам всички имат достъп до информацията. Ти попита един въпрос, ние го позаобиколихме малко, дали ще замени това частните уроци. Едно е досега с директно с учителя, който ти казва как да се подготвиш, съвсем друго, когато го получаваш по друг път, особено чрез медиите. Може би напълно трудно ще замени частните уроци, но ще се опитаме по всякакъв начин да има равен достъп всички деца до образование. Аз съм родител на дете от 7-ми клас и мога да ви кажа, че само подготовката по математика в школа, не в частен урок с учител, е над 1000 лева. Казвам го чисто като родител. Да, плащам ги на части тези неща. Знаят го много родители. Много родители. Вие сами знаете какво е състоянието като цяло на държавата и материалното на хората. И всеки може да прецени дали
всички ще имат тази възможност да платят 1000 лева само по математика. А тук става въпрос и за български език и литература. Затова и тази инициатива на Министерството на образованието и науката и на Българската национална телевизия е изключително голяма крачка да изпълни БНТ наистина мисията си, а тя е освен да информира и да образова. Кой ще подготви уроците? Кой ги подготви уроците и кой ги презентира на малкия екран? Цялостната програма се подготвя от Министерство на образованието, откъдето са подбрани учители, които са специалисти в тези области. Те идват тук при нас. Една част са хора с опит от миналата година, другият са така, за първи път идват, имат малко сценична стреска в началото, но те са добри професионалисти, ние им помагаме. Уроците се записват тук в нашото студио. Имаме за целта интерактивна дъска, екран, по-правилно се казва екран, не дъска, която те използват, за да представят по един така по-модерен начин твоите уроци. Интерактивен. Интерактивен. Така че всичко се подготвя тук. Програмата, разбира се, идва от Министерството на образованието. Да, това е важно уточнение, че идва от Министерството, но веднага наши зрители попитаха, сега ще се наваксват уроци, които по-трудно са минали в онлайн обучението или ще се концентрира изцяло върху програмата тук нататък, за да се подготвят за изпитите? Тази програма е специално изготвена, за да подготви децата за изпитите. Тя е, не повтаря уроците, а напротив синтезира ги и вади това, което ще е необходимо за матурата за 12-ти клас и за изпитите за националното външно оценяване. Така че тази програма е допълнително. Това не означава учениците да пропуснат уроците си в училище и да разчитат само на това, което ще видят на сайта на БНТ или в програма БНТ-2. Така че учениците да си учат уроците, а това ще им е допълнителна помощ, за да отговорят на всички тези въпроси и да се подготвят за изпитите. А предполагам, че тази година ще е доста трудно на много деца, както и миналата, разбира се, тъй като дистанционното обучение малко или много по-трудно, според мен, привлича вниманието на децата, гледайки от моя личен опит. Те се разсейват, те търсят на всеки 15-20 минути нещо да правят, докато при в училище, когато стои учителя със своя авторитет, там е доста по-различно. Със сигурност е така, но има ли някаква и възможност за обратна връзка? Когато вече урокът е изтекал, ако е възникнал въпрос по дадена тема, дали има обратна връзка с зрителя на следващия път да бъде отговорено или отново повторено нещо? Предвиждате ли такава? Има. Има, естествено, това става с мейли. Имаше го и миналата година. Аз от сега искам да се извиня на всички зрители от името на учителите, които застават пред тази така наречен интерактивен дисплей. Те не са професионални водещи. Те се притесняват. Някой път повтаряме урока, някой път бъркат думички. Това не е нещо, че учителя не е подготвен. Това е просто, както каза колегата, сценична треска. Така че простете на тези учители. Ние се опитваме максимално да ги улесним и да ги подобрим в тяхното поведение пред камера, но то не е толкова лесен процес. Колкото трябва един учебен час ли, толкова ли са и видеоуроците? Уроците са 30 минути. И да продължа мисълта на господин Табаков. Мисля, че след направенето на толкова уроци ще имаме готови телевизионни водещи от някои от учителите, да не кажа от всички. Така че те приемат това... Лошо ще стане, ако телевизионните водещи нещо станат учители вече, да, но да, обратното е възможно. Те приемат много при сърце нещата и наистина аз знам, понеже се виждам всеки ден с тях, ги посрещам тук, когато идват. На някой път се подготвят по 3-4 дни, не някой път, може би за всеки урок, те по цели нощи не спят, защото материала те трябва от 45 минути, колкото един нормален час в училище, те да го съкратят и да сложат най-важното в 30 минути. И това не е лесна задача да отпаднат неща, защото всичко е важно в един урок. Но на те финал... се справят чудесно. На финала на нашия разговор, разбира се, очакваме и реакцията на зрителите, ако имат какво още да добавим и да подобрим в нещата, но може това да стане традиция и извън на пандемичната обстановка да продължаваме да правим такива видеоуроци. Със сигурност. Със сигурност. За тази кампания, която започнахме в момента, ние се подготвяме от лятото, като малко или много всички се надяхме да няма извънредна епидемична обстановка и да в един нормален ритъм ние да направим подобни уроци и да помогнем на децата да се подготвят. Имаме и други идеи за езикови уроци, но постепенно, стъпка по стъпка. Може би на финала да кажа, че всички уроци, 517 записани през 2020 година, ги има на сайта на БНТ и всеки родител може спокойно да влезе, ако някъде знанията му поизостават от детето, а иска да си ги свери, а пък и деца, които пък поизостават, може да ги видят тези уроци.
Аз от личен опит мога да кажа, моята племенница много се забавляваше и бяха много полезни тези уроци миналата година. Сигурно и тази година ще е така. И бяха полезни и за майка, и така че ще ги следим и тази година със сигурност. Благодаря ви много. А сега към нещо, което преди малко също ви показахме, започна вакцинирането на хора в домовете за възрастни хора в София. Повече за това ще научим сега от Милена Кирова. Как върви самата организация? Има ли желаещи? Здравей, Милена. Здравейте от Дом Надежда тук в центъра на София. Рано тази сутрин на място пристигна и столичния кмет Йорданка Фандъкова, която присъства и на първите вакцинации на възрастни хора, като тя обяви, че около 30% от настанените са дали заявка, че искат да си поставят вакцина срещу коронавируса. Това са около 240 души в цяла София. Днес в столицата ще бъдат вакцинирани около 30 души, като 50% от този дом за възрастни хора тук са дали заявка, че искат да се вакцинират. От самия дом ни увериха, че това решение е взето информирано. Хората са се посъветвали с личните си лекари, за да могат да предприемат тази стъпка. Като от мерки за сигурност ние не влизахме вътре при процеса на вакцинация. Бяха допуснати единствено нашите камери, за да може да бъдат максимално предпазени хората, които ще получат вакцина срещу коронавируса. Самата вакцинация протича по следния начин. На място пристига мобилен екип с линейка, която идва и поставя ваксините на хората, а също и на персонала, който е заявил, че иска да си постави такава ваксина. Столичният кмет Йорданка Фандъкова обяви, че в този процес на вакцинация ще бъдат включени също и частните домове, ако те заявят такова желание. Върви организацията, за да започне вакцинацията и на учителите, която се очаква да започне в най-скоро време. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Милена. Още информация, разбира се, в новините по света и у нас през деня, най-вече в обедните, за да видим и как изобщо са тръгнали от тук нататък нещата с вакцинирането и на по-възрастните хора. Част от вакцинационния план на нашата страна продължава и вакцинирането и на учителите. И отново насочвам вниманието ви към нашата анкета на Фейсбук страницата ни. Днес през целия ден, впрочем, ще я оставим, така че да съберем и още мнения. Питаме ви, трябва ли да отворят заведения на 1 март. Продължават мненията. Не, разбира се, Тодор Маринов, Емилия Трифонова пише, защо не. Ето ги всички гласували до момента. 112 за и 58 против това. Малко по-рано имахме и такъв разговор в нашето студио. Разбрахте, че продължават и исканията за незабавно отваряне на заведенията. Днес ще има протест. Заканиха си ресторантьори, че ако не бъдат чути и на 1 февруари ще отворят протестно. Ето още малко от мненията. Започнах да ви чета това на Емилия Трифонова. Да, защо да не работят, когато мерките са спазени. Предпочитам да пия едно кафе с приятел на маса, отколкото да се редя в претъпканите хранителни магазини. Ивайло Боянов. Да, трябва. Всички мерки трябва да отпаднат. В България населението е малко. Голяма част от хората вече са го изкарали вируса и затова, за разлика от другите големи страни, като Германия и Англия, при нас случаите на COVID намаляват. Николай Митев пише, ако се отворят заведенията, след това ще има вечерен час със сигурност. И още малко мнения. Радостин Савов, по-добре да изчакаме, заведенията работят и по-добре да си хапаме до камината със семейството. Да, това е част от вариантите, още повече, че и е все още доста хладно навън. Дима Филипова, да, интересно ми е дали хората, които гласуват с не, са засегнати. Отговор е ясен. А имате ли идея колко хора страдат от това, че само ресторантите не работят? Имате ли идея, че обещаните обезщетения все още не са взети? Имате ли идея как тези хора се издържат и как издържат семействата си? Как според вас... Изгубих си реда, но така или иначе, да, 2 месеца и повече тези хора да хранят децата си и продължава с подобно мнение. Виждате, че е доста дълго. В общи линии, в двете крайности се движат мненията и това не е никак изненадващо. Още повече, че и виждате и мненията на здравните и власти, а и икономическата гледна точка са доста различни. Пишете ни, утре ще направим ново обобщение на вашите мнения и по други въпроси. Въпросът ми обаче сега към Мария и Стефане, какво ще видим в 100% будни днес. Добро утро! Добро утро, Хрис. Явно напрежението наистина расте. Виждаме го и по това, което са написали вашите зрители в вашата Фейсбук страница. Ние днес обаче започваме с една също много актуална тема. Ще си говорим за Буркан Банк или защо в 21 век все още крием парите си под дюшеци, картини, камини. Ще си говорим с специалисти тук.
Да, точно така. Не всичко е пари, приятелю, как в разгара на пандемията, когато правилата за събиране на обществени места масово се нарушават. Едно младо семейство посрещна 2021 без ток, без вода, в една изоставена къща, в закътано село в Родопите. Няма да издаваме кое е то, но наистина много интересни събеседници. Разбира се, нови съвети за добра форма в локдаун от нашия персонален инструктор Иван Христов и час по труд и творчество ще демонстрираме как се правят вълшебни творения от епоксидна смола от бивш шампионка по сноуборд на... По сноуборд, точно пардон. Така. Ще завършим с българска киновечер представя. Ще представим комбина и легендарните български филми, нали, през годините. Наши специални гости тук в студиото ще бъдат актьорът Ники Сотиров и драматургът Юрий Дачев. И на финал ще отидем да готвим тиквеник. Но ще видиш къде. И с кой. Благодаря ви, обещани интересни 2 часа в ефира на БНТ. За това останете с нас. Преди това обаче Румен Йовчев ще ви каже важното по света и у нас. До утре точно в 6.